Това не са били хората на Охтрет, каза той и хвана една стрела, за да покаже на Ярла тъничката сребърна нишка в основата. Това са хората на Идмунд, синът на Адалрод, който се измъкна от Лондон по-рано тази есен. Народът вече е започнал да го нарича Сейт, желязната страна. И ако не греша, трябва да се страхуваме именно от него, защото той сега защитава единствено онова, което носи конят му никога няма да го намерим, но той може да намери нас, винаги, когато пожелае, както тази нощ. Ярлът веднага се успокои, сякаш гледката на стрелата сложи край на всички съмнения. Ярлът не обичаше мистериите, обичаше фактите и досегаемите врагове. Потупа дланта си свърха на стрелата и развълнувано заяви. Значи всичко е ясно, тръгваме към Нордин Браланд. Ако първо победим Ухтред, Идмунд няма да им спокойствие. И това ще се случи днес, веднага, сега. Обърна гръб на смаяните войници и изчезна в завесата от дъжд, от която сякаш бе изплетена тази страна. Дагве Стайнсон веднага поднови работата по разчистването на лагера. И то с такава ярост, сякаш държеше на всички да стане ясно, че това е първият и последният път, когато някой див английски принц Спряко ред, желязната страна ще нападне неговата спяща войска. Когато походът, подновен на същия ден, продължи на север по край калните води на Трент, всички бойни групи бяха заобиколени от разузнавачи и солиден авангард. Сред първите бяха и близнаците Ховарт и Гест. На другия ден се срещнаха с войската на Кнут, също станала жертва на нощни нападения от крещящи черни ездачи без лица. Името на желязната страна се споменаваше навсякъде с уважение, омраза или обвито в таинствени спекулации. Торкел и Идрик Стреона се присъединиха към тях след два дни и около седмица след разделата им в Гейнсборо. Датската войска се беше събрала на брега на Хъмбър, една още по-могъща и кафява река, и гледаше към Нортумбрия. Дъждът покриваше горите също толкова плътно, Колкото в кошмара Нутингъмшир, от който току-що се бяха измъкнали. Разознавачи бяха изпратени нагоре и надолу по реката. Те се върнаха и съобщиха, че три моста са безопасни за преминаване. Единият бил подпален, но дъждът угасил пламъците и сега той също можел да се използва. Тогава Ярлат за първи път позволи на хората си да грабят, както искат, стига да успеят да преминат живи и здрави тази мръсна кална река, която ги деляла от богатствата на севера. Гест яздаше заедно с Ховард и Даг Вестайнсон начало на войската, която се запъти към опожарения мост. Но не бяха стигнали и до средата на нестабилната конструкция, когато един от конете стъпи на криво и създаде страшна бъркотия зад себе си. Един от мъжете падна в реката и преди да успеят да озъптят изплашените животни, Заспалите гори на Нортумбрия се събудиха и цяло море ездачи, и войни се изля на северния бряг и продължи по моста, прикривана от дъжд от стрели и копия. Гест усети, че конят му бе оцелен в шията. Той се вдигна на задните си крака, но се подхлъзна, и Гест бе запратен като чувал с картофи през парапета. Мерна му се някакво лице. Той замахна с меча, падаше, падаше безкрайно дълго, докато най-сетне едновременно с коня до косна водата, заедно с тях десетки други ездачи се стовариха с конете си в реката. Гест потъваше, нещо го удари купито. Не, беше мечът му, сега вече трябва да дишам. Той си пое въздух и пропадна във водовъртеж от цветове. Закашля се и усети как някой го хваща за глезена и го дърпа нагоре през всичко това, накрая видя светлина и усети въздуха лежеше по гръб на северния бряг на реката и слушаше чудното жужене. Трептене, което се превърна в тих гръм, оръжие, а очите му следваха поклащащите се движения на широкия гръб пред него, опинюнтер с меч в едната ръка и крака на гест в другата, остави го на брега, следваха ги цяла тълпа мокри мръсни мъже, които излизаха от същото блато, гест разбра, че не бяха паднали от моста, а бяха преплували под него с конете. Самият гест не се чувстваше добре. Пропадна, после се свести, раздран от силна кашлица. Отвори очи и видя опръсканото с кръв лице на Даг Вестайнсон надвесено над него. То бе изпълнено с презрение. Гест се изправи и с очудване осъзна, че още стиска мече си. Около него хората на Даг бяха заети да колят убитите и ранените, гледката се простираше надалеч по край реката, дъждът продължаваше да се лее а от новата рана на рамото му се стичеше топла кръв на другото му рамо, гърбът го болеше, също единият крак, но някак успя да се изправи и да види, че новата рана не е дълбока, откъсна ръкава на дрехата си и я превърза, можеше да стои изправен с меч в ръка. Тогава. Всичко свърши, група конници преминаха по остатъците от моста, водейки нервните си коне. Гест видя Ховард да прибира оръжията на някакъв мъж, от който почти нищо не бе останало. Даг вече се бе заел да организира хората си, раните трябваше да се превържат, конете да се съберат или да се доубият, тогава Гест видя и Ярла, покрит с кръв. Погледите им се срещнаха, но Ярла сякаш изобщо не го забеляза, само сложи ръце на кръста си и извика на множеството, че тази нощ Бог ги бе надарил щедро. Той ни върна топлината. Има ли някой тук, на когото да му е студено? Не, няма такъв. После обясни, че ще тръгват веднага към Йорвик и ще разграбят и подпалят всички градове на Охтрет. Датските ще ли да оставят на мира? Това било важно. Градовете на Ухтрет. Не и датските. Гест направи няколко несигурни крачки към Опинюнтер, който бе замахнал да отсече ръката на някакъв нещастник, за да свали от нея златен пръстен. Гест му благодари, че го е спасил. Опинионтър го погледна мрачно и изкръщя на неразбираемия си език, че Гест не струвал нищо, той се бил подчинил на заповедите на Ярла. После внезапно се промени, усмихна се широко и попита с какво е готов да му плати за жалкия си живот. Гест поклати глава, свали от ръката си пръстена, подарък от Гида и му го подаде. Опин го сложи до пръстена, който току-що бе плечкосъл, показа колко е малък и смейки се, поклати глава. Малък мъж, малък пръстен. Гест отиде и седна до Ховард. Кръвният му брат го попита дали е ранен. Не, отвърна Гест. Видях те да падаш, каза Ховард и сложи плячката си на тревата, бяха повече оръжие. Той попита Гест дали не иска нещо. Някоя брадва може би изглеждал сякаш бил загубил всичко, което имал, освен жалкия малък меч. Гест уморено се усмихна. Ховард свира мене и прибра оръжията в едно вързопче, което закрепи зад седлото си. Гест усети, че за втори път през последните дни бе изненадан, сякаш не само бе ранен в рамото, а бе ранен дълбоко в себе си. Бе загубил бързината си и прозорливостта, както и ясната си мисъл. Какво ми става, мислеше си той. Фламандия. Бележка на преводача. Нортумбрия. Пет дни по-късно датската войска се бе събрала в покренините на селцето Таткастър, недалеч от главния римски път за Юрвик. Гест лежеше върху одеялото си в началото на гората и се опитваше да заспи, но не успяваше. Не беше спал вече от много години. Гледаше мрачно гърба на Ярла и се опитваше да намери надежда, защото след като пресякоха хъмбър, се бяха сблъскали с ухтрет два пъти и веднъж Сулкел, всеки път бяха излизали като победители, но с тежки загуби. А гест нито веднъж не се бе проявил по никакъв начин. Сега поне безпряло да вали, облаците се бяха превърнали в пара която постепенно изчезваше от сиво синьото небе, имаше слана, първите слънчеви лъчи изкряха, отразени от леда по тучната зелена трева, земята беше хълмиста, нива след нива, като огромни вълни в това зелено море, простиращо се във всички посоки. Зад ярлат се бе разположила свитата му, на коня до него седеше Кнут Свайсон, датският крал, 17-годишният хлапак с великите замисли за воевателят. Двамата мъже тихо си говореха. Ставаше въпрос за Таткастър, там съвсем близо пред тях. Какви хора живеят там, северни или англосаксонци, дали да очакват ново нападение, сочеха и ръкомахаха, и гест ги чу да се смеят. Атаката така и не дойде. Само трима самотни ездачи се показаха от гората от другата страна на полето и тръгнаха бавно към тях на прилично разстояние един от друг и с разтворени ръце, които стърчаха от телата им като отрязани криле. Единият носеше бяло парцалче, което потрепваше слабо заради безветрието. Ярлат и кралят останаха спокойни, докато чужденците не спряха на пет стъпки от тях. Мъжът е бялото знаме, поздрави и каза името си, обясни, че е пратеник на ух трет, ярлат на Нортумбрия и от негово име кани датския крал и хората му в Кинг Скуер, Фьорк, след три дни, за да разговарят. До тогава датчаните ще ли да са в безопасност? Кнут поиска сякаш да отговори, но вместо това се обърна към Ярла. Ерик каза. Кажи на Охтрет, че изпитваме огромно уважение към него и хората му. Те са сред най-храбрите мъже, които сме срещали. И с удоволствие ще го посрещнем в Конунгсгард Фюрвик, след три дни. Той също до тогава ще е в безопасност в Нординбраланд. Мъжът със знамето се огледа объркано. Успя все пак да се поклони и обърна коня. Кралят и ярлът останаха по местата си, докато пратениците не се скриха. Гест отново ги чу да се смеят в тази зелената слана. Ерик се наведе към Дагве Стайнсон, прошепна няколко думи в ухото му и започна бавно да язди към селото, докато изтощената му войска се покатери на колкото коне бяха останали и го последва в лъкатушеща, сънлива колона от хора, които приличаха на беженци, призраци, мъртъвци. Едва тогава им стана ясно на какво бяха станали свидетели. Капитулацията на един велик пълководец сред най-легендарните в Англия. Гест си помисли, че трябваше той да е първият, който да забележи това, но не беше, вече не. Същата нощ бе събуден от Дак и стръгнат от сън, който би могъл единствено да се сравни с вечността. Открит, че лежи до духовърт в някаква порутена конюшня. Едва когато Дак го хвана за краката и го пусна на пода, Гест се поръсъни. «Ярлат иска да разговаря с теб», каза той, и изправи го на крака и излезе пред него и на светлината на факлите го заведе до една кръчма, където ярлат седеше и пиеше с други четирима, които веднага изчезнаха. Ерик помоли Гест да седне и щом и Дак ги остави, започна да изучава лицето му, сякаш никога не го беше виждал, бутна една халба бира през масата и каза. Ако ти беше ярал на Нортумбрия и решеше да измамиш датската войска, щеше ли да има по-подходящ момент за това от сега в Таткастър, когато всички са заспали? Гест бе вече почти буден. Вие сте предвидили това, господарю. Да, отвърна Ерик и веднага загуби интерес. Идрик е обградил селото. В безопасност сме. Ярлат започна да яде, после хвърли на Гест същия поглед, както при първата им среща в Нидарос и го попита ни в клин, ни в ръкав. Дали знае Бандадрапа? Да, каза Гест и след окоръжителното кимване на Ярла изрецитира цялата кведа. Ярлът кимна почти смутено и започна да разказва за детството си при Торлай в Добрия, един мъдър човек, макар и не особено добър главата. Скалдат Халфред от Арсун му извадил едно око по заповед на Олаф Трюгвасон. Именно това събудило омразата на Ярла към Олаф. Разказа и за брат си Свайн, когато никога не харесвал и гледал да се отърве от него. И за баща им Хокумла Даяро, за първия си боен поход във Вендант. За обсадата на уборг, а след това накара Гест да повтори всичко. Гест го стори. Ти използваш различни от моите думи, отсече Ярлат. Така е. Ерик се замисли и по погледа му Гест разбра, че е очаквал по обстоен отговор. Затова каза, че наистина използва други думи, но това не означава, че разказът е неверен. Нали и братът на Ярла, Свайн, би използвал други думи разказвайки същото, без по тази причина то да е грешно. Ярлат отново се замисли и Кимна, сякаш оцени подобаващо факта, че Гест се осмели да даде толкова подозрителен пример. След това заразказва подробно за битката при Сволдър и разгрома на крал Олав, спомена имената и на кораби, и на войни, нападнали и оцелели на герои и страхливци, накара Гест да повтори и това. Гест преразказа всичко, но отново със собствени думи. Гида каза, че можеш да повтаряш дълги разкази дума по дума. Мога и така, отвърна Гест и отново подхвана за битката при Сволдър, но този път с думите на Ярла и дори имитирайки неговата интонация. Сега главатарят наистина се притесни, но успя да кимне одобрително на няколко места и накрая попита, дали Гест си спомня също какво се бе случило миналата седмица, когато пресичаха Хъмбър? Гест изброи всички хора на Ярла, кой какво бе сторил, къде се бе намирал имената на загиналите и приблизително колко хора бяха изгубили англичаните. Но също така се подсигури, като каза, че бе чул всичко това от други хора, защото самият той паднал в реката и се намирал в безсъзнание по време на битката. Да забелязах, каза и ярлат и отново млъкна. След това заяви тържествено. Взех решение. И не ме интересува това, че от теб не става войн. След два-три дни ще превземе Юрвик и от този момент натам ти ще спиш под един покрив с мен, ще си винаги близо до мен, ще гледаш, ще слушаш и ще помниш всичко, за да можеш да го изпееш или разкажеш както си е било. Ще успееш ли? Да, отвърна гест – и отново му се стори, че Ярлът изпитваше огромно неудобство от това, че му говори толкова директно и му оказва толкова голяма чест. Двамата пиха и Ярлът като един вид обяснение на приумицата си добави, че двамата скалда, които били с него в Нидарос, му обърнали гръб. После рязко стана и напълни отново халбите им. Сега ти си единственият в тази войска, на когото Ерик Ярл е сервирал. Каза той и думите му прозвучаха като подпечатване на смъртна присъда. Гест отново отпи. Имам една рана на рамото, каза той, която не иска да зарасне. Моля, гест се изправи, свали дрехата си и му показа раната. Доста странно, очуди се ярълът и прокара пръст по зачервената кожа. Прилича на устни, женски устни. Откъде ти е? Гест му разказа всичко и ярлът се замисли. Има ли още нещо? Попита той. Какво, например? Гест помълча и после заговори за клането в Бьо, за убийството на малкия Аре и отново се замисли за извода от всичко това. Хората, които го бяха защитили и хората, над които самият той се беше смилил, плащаха за това с живота си, той не беше човек с късмет, а ходещо нещастие. До това заключение явно беше стигнал и Ярлът, защото той се усмихна, едва ли не триумфиращо и каза: Но аз не се страхувам. Дак ми разказа, че много от хората ни смятат, че може да си свят. Казват, че можеш да правиш гримаси и да се държиш странно, почти като дете. Да, някои дори са убедени, че си дете, макар и също да си мъж. Дали нямаш някоя болест? Случва ли се да заспиш? и да сънуваш толкова ярко, сякаш нещата наистина се случват. Да, каза Гест изненадано. Ерик каза, че е познавал хора, които се хвърлят на земята и се гърчат, а веднага след това се изправят, сякаш нищо не е станало. Бе познавал и хора, които заспиваха, без да се гърчат, без да падат, дори без да го забелязват, те просто си обикаляха наоколо, ходеха в съня си дали Гест нямаше такава болест. Той измърмори. Да, ама не вярвам да е болест, защото винаги съм намирал изход, поне така беше, преди да получа тази рана. Ярлът дълго време не продума. Но ако не е някой от тези болести, все пак трябва да прилича на нещо. Защото нали всичко на света прилича на нещо? На какво прилича, ако трябва да го кажеш със свои думи? Сякаш съм вледенен каза Гест и веднага си спомни как един ден миналото лято бе обикалял Хедебю, наивният свят на отец Кнут и се бе възхищавал на боядисаните къщи и църквите при станището с десетките кораби, които се товареха и подготвяха за похода, тълпите хора за търговци и рибари, предлагащи в мирисания си улов, който лежеше в задушаващата жега и се съсипваше. И внезапно чу гласа на отецкнут Ед Спиритус Дейф Еребатур Супера Толкова ясно, че се стресна и се прекръсти, думите звучаха като предупреждение и той разбра, че наистина бяха такова, защото предните дни бе обмислял дали да не напусне похода. Да обърне гръб на Ховард и Айвинт и да избяга на юг през Саксланд, може би чак до Ромаборг. Но още при следващия си дъх отново се вледени, защото в предупреждението не ставаше въпрос за Рома Борг. А за смърта. За първи път усети смразяващия страх от смърта. Не искаше да умира. Никога не бе искал, но едва сега мисълта го парализира. Вледенен, повтори той. Ярлат протегна ръка и я размаха пред лицето му, така че гест видя малките косъмчета по пръстите му. Попита дали е буден. Да, засмя се Гест. Ти си странен човек. Каза Ярлат. Двамата пиха. Когато Гест се върна в конюшнята, забеляза, че една от факлите беше изгоряла, замисли се за Идрик Стреона, който бе приклещил. Града в железен обрач, легна до Ховард и спа, докато един от конете не го изрита. Вече беше ден и не валеше. Първият сняг бе паднал в Нортумбрия, беше мокър, но все пак сняг, а на небето нямаше и облаче. Йорвик беше голям град, създаден там, където се събираха реките Фос и Ауе с повече от 10 000 жители, 20 църкви, цяла мрежа от улички, малки и големи мостове, някои от които представляваха импровизирана купчина дъски, няколко манастира, тълпи народ, особено по улиците по край реките, за неячии се качи на монети, ковачи и селени и почти всички говореха северния език. Именно тук Ерик Кървавата Секира бе прекарал тъжните си старини, тук Егил Скалагримсон бе седял в плен и бе съчинил прочутата кведа откуп за главата ми, тук крал Адалстайн бе възпитавал норвежкия крал Хокун, първият, който заговори с Божия глас в страната и заслужи прозвището Добрия. Йорвик бе норвежки град в чужда страна, величествен и дарос на англосаксонска земя. А сега Кнут и Ерик можеха да го завладеят – да бъдат посрещнати като освободители както от старите си сънародници, така и от английските богаташи, които треперещи от страхопочитание, им бяха отворили вратите на старата римска крепост, замък, сякаш строен за тях, и бяха предоставили храна и подслон за всичките им подгизнали, ранени и изтощени мъже. Но първото, което Гест направи тук, в най-северната цел на похода им, бе да посети красивата църква на Светата Троица и да падне на колене пред образа на Христос, който висеше на толтара, и да благодари за това, че още е жив и не съвсем мъртъв. Но там, дълбоко потънал в собствената си молитва, забеляза, че Дагвестайнсун и двама от най-видните му мъже бяха там със същата цел, а до тях Хелге и Тайтр, които Гест бе срещнал отново на път от Таткастър. Тайт редеше думи, които никой от тях не беше чувал, с висок прочувствен глас. Зная, че можеш да ме видиш, Господи, макар че аз, глупавия троп, не мога да съзра теб, а и нищо друго, защото и аз като. Всички останали съм сляп и няма да прогледна, преди да ми заповядаш. Но Ховард не беше там. Предния ден той бе паднал от коня си и си бе ударил крака, а лекарят бе забелязал стара рана от стрела в областта на корема, която бе получил още при Хъмбър и до сега бе крил. Лекарят сложи шина на крака, извади острието на стрелата и обгори раната. После го откара заедно с другите ранени в лазарета в мазето на замъка в Юрвик, където се намираше и сега, измъчван от треската и под тъжния надзор на близнаците и Митотин. Така че гест се помоли и за него. За живота на кръвния си брат, който наистина не беше кой знае колко вярващ, но все пак беше Божие създание. Всички сме. Къде си научил тази молитва? Попита гест Тайтр. Бог е невидим, отвърна Тайтр с нежелание. Да, но откъде знаеш? Тайтр повдигна рамене в знак, че е очевидно, понеже никой не го бе виждал, само неговите творения са видими. Земята, дърветата морето, снегът и птичета песен, която наистина можеше само да се чуе все пак. Така беше и Бог. Гест кимна. Но къде си научил това? Тайтр поклати глава. От някой свещеник. Продължи да досажда Гест. Тайтр отново поклати глава. Но Гест продължи да го гледа въпросително докато големият мъж не посочи с пръст сърцето си. Измислил си го сам, Тайтър потвърди и добави, че не обича свещениците, те отговаряли винаги на други въпроси, а не на тези, които задавал. Освен това, винаги успявали да объркат представите, които си бе изграждал, така че те изчезваха отново. Така било всеки път, когато разговарял със свещеник и за това сега говорил направо с Бог. Гест кимна, и го попита дали си спомня историята за двамата рибари. Единият вярващ, а другият – не. И тайта се усмихна със заклятнически. После лицето му изведнъж стана сериозно и той заяви, че Гест не бива да говори за Исландия. Тайта се чувствал добре в Англия и не искал да си пълни главата с друго. Тайтри Хелге заедно с 20 на други мъже бяха получили подслон у една едра, не много стара вдовица на име Гуендолин която. Живееше в голямо стопанство точно на мястото, където се събираха двете реки. Тя имаше отчасти датски происход. И сега Тайтр поиска с гест да отидат там, за да пият и празнуват. Но гест вече не беше свободен човек. Той беше от хората на Ярла, обвързан като роб в невидими окови. А от този ден историята на Англия щеше да тръгне по друг път. Голямата зала в крепостта беше украсена като за сватба, стотина мъже се бяха скупчили в единия край на дългото задимено помещение, местният витан, свитата на Ерик и придворните на Кнут. Зад краля и ярла, които стояха и разговаряха тихо в полумрака до високия извит прозорец, бе застанал архиепископът на Юрвик Вулфстан II, облечен в дълга, златиста, копринена дреха, окичен с шест кръста върху бялата епископска мантия. Той дъвчеше замислено кичурче от гъстата си сива брада. Беше възрастен човек, широкоплещест, гордо изправен. Макар че лявото му око бе малко увиснало над бузата, сякаш не успяваше да догони дясното. Малко след като гест и даг влязоха, и гест, следвайки незабележимото кимване на ярла, бе застанал като мъничка статуйка пред свитата, вратата в другия край на залата се отвори и пазачите пуснаха още един мъж, един мъж. Той беше невооръжен, с кестенява коса, на възрастта на ярла, облечен просто с винена, парцелива дреха. Беше някогашният владетел по тези места, ярлът на Нортумбрия Охтрет, женен за дъщерята на крала Далрот, мъж с голяма власт и престиж, сега разгромен и ядосан, но със спокоен поглед и достойно държание. С влизането му настана тишина, той се огледа бързо, забеляза краля и ярла, които се бяха обърнали към Него, разбра най-вероятно по възраста им кой е кралят и успя да Му се поклони с достоинство. След това стори и по-малък поклон за Ярла. На северния език той заяви, че за Него е било чест да сложи на страна оръжията пред толкова могъщи мъже. И то без никакви условия, освен тези на народа Му, самият Него можели да изтезават и убият, както и хората Му, но Той трябвало да моли милост за народа на Нортумбрия който бе страдал достатъчно през последните 20 години, вероятно най-лошите в историята. Половината от тях и без това с датски происход, каза той. А другата половина ще посрещне мира като дъжд в най-ужасната суша. Англия сега няма друг крал, освен могъщия кнут. Отново се поклони. Кнут кимна на ласкателя си, изучи го с хладен интерес и го попита дали е имал роднини сред заложниците, измъчвани от датската войска миналата година. Да, синът ми Елдред бе там, каза Охтрет. И вие, господарю, му отрязахте ръката. Но той е жив и може да използва другата си. Той е сред най-добрите ми хора. Усмивката на Кнут застина. Говори се, че отношенията ти с шотландския крал Малкълм не са много добри. Шотландия. Да, Шотландия. Говори се, че след битката при Дърхам преди няколко години си наредил да бъдат отрязани главите на всички паднали негови войни и да бъдат забити по край стената на крепостта, но първо си накарал жените да ги измият и почистят, за да могат хората да ги разпознават и си дал на всеки по една крава за награда, така ли е? Да, господарю. Защото сред тях имаше много предатели. От тогава между Нортумбрия и Шотландия цари мир. Кнут сякаш не повярва много за този мир. Е, сега всички знаят как ти изглеждаш. Подхвърли той и се обърна към Ярла, който по време на тази първа част от разпита бе доста мълчалив, ако не и безразличен, дори бе седнал. Сега както си седеше, каза. Очаквахме и тримата да сте тук, и Улфкел и прословутия Идмунд. Улфкел се върна в източна Англия. Отвърна Охтрет. Аз нямам къде да се върна. А над Идмунд никой няма власт. Мисля, че може да е потеглил към Лондон, за да се присъедини към баща си. Тогава искам да ми отговориш честно, каза Ерик. Изправи се и се приближи с няколко крачки. Има ли Улфкел все още толкова хора, че да си мисли, че може да се изправи срещу нас? Ухтрет отново изглеждаше несигурен. Какво искате да кажете, господарю? Чудим се дали той няма желание, като теб, да свали оръжията. Не! Но и той ще го направи, колкото и да не му се иска, когато войната стигне до него. Добре е да знаем това. Тогава нека пием заедно тази нощ. Но първо, пред свидетелите, събрани тук, архиепископа на Йорвик и най-видните мъже на града, искаме ти да се закълнеш в вечна вярност пред крал Кнут. Ти трябва послушно да се подчиняваш на неговите заповеди. И да му бъдеш доверен човек, и никога да не предаваш Него, мен или хората ни, трябва да се закълнеш от своя име и от името на братята и синовете си, и всичките си хора. В присъствието на тези свидетели, можеш ли да направиш това? Мога, Господарю, стига в страната да настане мир. Ухтрет произнесе традиционната безкрайно дълга реч и се поклони пред Краля и Ярла. Ерик го наблюдаваше с безизразна физиономия. Добре, каза той и приключи с това, че сега можеше да се изберат заложниците, които щяха да бъдат оставени на тяхната милост и също да се намери подходящо място за среща, на която да се договорят подробностите по поделянето на властта в страната. Защото имаме нужда от сигурни мъже тук, на север, особено заради враждебните ти отношения с Шотландия, дори и ние не можем да водим две войни едновременно. Ухтрет сякаш отново имаше намерение да възрази. Но кралят и ярлът вече му бяха обърнали гръб. Веднага щом той излезе от залата, архиепископът и витанът също се отправиха към вратата. Но Ерик ги задържи и даде на Дак още един знак. Предводителят прекуси износения дъжчен пот, отвори вратите в другия край – и се върна обратно на чело на шествие духовници, монаси, свещеници, два абата и пет монахини, смирени и потресени, една от жените дори плачеше. Един по един те паднаха на колене пред краля и отправиха към него колеблив поток объркани молитви на латински, на северен език, на англосаксонски и гест видя бяла сянка да прекосява апостолското лице на неподвижния епископ. Ерик заповяда на хората на Даг да запалят факлите, а самият той отстъпи към прозореца. Защото бе дошъл ред кралят да вземе думата, младежът, който гест, бе виждал само два пъти преди това. И то от такова разстояние, че не бе успял да си състави някаква ясна представа. Сега беше моментът. С добре тренирано кралско достоинство и морална тежест, надхвърлящи дори тези на застаряващ император, Кнут се поклони първо на тълпата ужасени Божии служители, а след това ги помоли да се изправят и да го погледнат в очите, защото не бил дошъл само да покори Нордин Браланд, но и да измоли прошката на всички тях, не само за себе си, но и за баща си Свайн, синът на датския крал Харалд, и за всички техни войни, за това, че години наред са опустошавали и ограбвали богатствата на Англия. Зная благородни вовстане, продължи той, обърнат към архиепископа, че нищо от това не може да бъде поправено, но защо да не може да се плати, ако положа клетва тук и сега в присъствието на тези свидетели, че ще се градя на ново манастирите в Тависток, Серн, църквата на Дева Мария в Екзитър, Метоха в Танет, манастира на Севе, Идмунд в източна Англия и не на последно място Христовата църква в Кантарабург, изгорена от хората на баща ми преди 4 години. Готов съм да платя голяма кръвнина и за убийството на архиепископа Елфей. Искам да дам на църквите и манастирите привилегии, имоти и закрила, които веднъж и завинаги да ги избавят от нападения, пожари и непосилни данъци. И това ще се запише на хартия и в закони, веднага щом стана господар на цялата страна. Защото аз ще направя това независимо дали ти и архиепископ Лейфинг в Кантараборг можете да ми простите или не. Независимо дали можете да се присъедините към нас или не, защото това не е просто нещо между датчани и англичани, а между мен и Бог, в залата бе съвсем тихо и младият крал знаеше, че тази тишина го обгръща като орел. Затова сега не искам нито да изисквам от теб и твоите хора клетва за вярност, нито да приема такава, понеже кралят ви е още жив там, в Лондон, а един верен служител не може да има двама господари. Именно за това сега искам да те помолят да ми станеш съветник, когато всичко това свърши по всички онези неща, които са свързани с църквите и законите в Англия и смира в страната, защото не може да. Има мирно царуване над тази горда страна без Божията воля. На тази молба няма да отговаряш, докато не са минали три дни и не си обмислил и не си се посъветвал с твоя Бог. Кнут падна на колене, хвана края на епископската дреха, целуна я, изправи се и погледна стареца в очите. Докато Вулф стан, изглеждаше очуден и ядосан под гъстата сива брада. Ръцете му потърсиха убежище в бързи кръсни знаци, после с дрезгав глас изрече някаква фраза на латински и трябваше да я повтори два пъти, преди гест да успее да я преведе. Ще се върна след три дни с отговора, който кралят вече знае, че ще получи. Усмивката на Кнут стана още по-широка, а тази на Вулфстан още по значителна. Но кралят се поклони още веднъж и архиепископът разбра, че аудиенцията бе приключила. Бързо се присъедини към едноверците си, които го обгърнаха като изгубено дете и ги изведе от сумрачната зала. Когато изчезнаха, Дак започна да разчиства помещението. Гест също се приготви да си тръгва но Ярлът го спря с един поглед. След няколко минути останаха само той, Ярлът и кралят. Внесоха дърва за камината и маса с свешници, вино и храна. Двамата седнаха да се хранят и дълго не продумаха нищо, докато гест стоеше до прозореца като бездиханна сянка в нощта. Ерик кимна с разбиране и вдигна халбата си към краля. Но Кнут едва вдигна поглед и каза, че забелязал следи от нещо повече от нормалното нежелание на лицето на архиепископа, какво ли е било. Той знае за онази твоя жена в Нордхемптън, намръщи се Ерик, която ти роди син предния път, когато беше тук. И това не му харесва, това го притеснява повече, отколкото поражението на Адалрот. Така че може би трябва да се ожениш за нея. Само това ли е? Попита кралят, искрено чуден. Мисля, че да. Вулфстан не гледа на нас като на врагове, а като на безбожници. Справедливото наказание на Англия. След всичко, което чу тук тази вечер, поне вече знае какво трябва да направи, за да възвърне достоинството на църквата. За това трябва да го накараш да те, Коронова, когато настъпи моментът за това, него или Лейфинг, избери този, с когото тогава имаш повече проблеми. Кнут отпи от виното. Значи все пак Бог ще управлява страната, а не аз. Ерик се разсмя. А Гест подскочи. Някъде долу в града едно огнище угасна. Няколко гълъба излетяха от каменната стена от среща, чуваше се дрънчене на сребърни доспехи и пукот на сухи подпалки. Малко след това в основата на кулата се отвори вратичка, и прегърбената фигура на Даг Вестайнсун се показа още веднъж, пусна някакъв непознат мъж да мине и отново изчезна. В началото гест наистина не го позна, среден на ръст, здрав, облечен в синьо черна дреха, единственият там, вътре, с оръжие и меч и брадва, с броня и помачкан шлем под мишница, Идрик Стреона, яро на Мерсия. Ерик се обърна на стола и го поздрави кратко помоли го да седне при тях и му наля вино. Идрик се стовари на стола и се загледа в гест, който излезе на светло, кимна успокоен, погледна ярла и краля и изчака да отпие, докато Ерик не го стори пръв. После и той пи много, доляха му още. «Ще оставим на ухтрет Нордин Браланд», каза Ерик внезапно. «Имаш ли нещо против това?» «Да, чу се рязък отговор». Ерик и Кнут се спогледаха. Какво точно те притеснява? Попита кралят спокойно. Не можем ли да му имаме доверие? Не, значи можем да му вярваме, заключи кралят. Какво? Идрик сякаш чак сега разбра с кого говори. Да, да, промени бързо решението си. Затова и не можете да го оставите тук. Кралят се засмя. Така ще можем да оставим теб. Торкел Високия и другите главатари, на които никой владетел никога не е можел да се довери. Този въпрос бе зададен с безразличен тон и сякаш развесели Идрик. Той свира мене и се съсредоточи върху храната. Но все още имаше нещо, което го притесняваше. Ярлът каза. Поканихме те да дойдеш, за да благодарим на теб и на хората ти. Без вас ние нямаше да седим в Йорвик днес. Старата ти Мерсия е отново в ръцете ти, имаш повече земя и слава от когато и да било и ние искаме да продължим приятелството ни. Той стана и се скри в сянката от дясно на огнището и се върна с дълъг меч обкована с злато-черна кожена ножница, изтегли го и го остави на масата пред госта, който притвори очи и прокара внимателно пръсти по изкрящата стомана. Затова те молим да приемеш този дар продължи Ерик и седна на мястото си. И да простиш, че не те извикахме по-рано, но мислим, че не е добре да ни виждат заедно. И съм сигурен, че ще разбереш, защо когато чуеш, че сме готови да последваме съвета ти и ще наредим да убият ухтрет, но не сега и не на теб и хората ти. След кратка пауза добави. Но толкова могъщ мъж като Охтрет сигурно има и други врагове. Да, да, каза Идрик разсеяно, и без да откъсва поглед от меча. Тогава нека минат месец или два, докато обмислиш как да се уреди. Идрик отново кимна, вдигна меча и го върна в ножницата, но го остави да лежи на масата пред себе си. Ерик продължи. И сега остава другото, за което искахме да поговорим. Източна Англия все още не е наша, Лондон също. Аз ще оглавя нападението срещу Улфкил, а Кнут ще се отправи към Лондон, заедно с теб. Идрик кимна за пореден път. След няколко мига Ерик продължи. И стигаме до сина на Адалрот, този Идмунд. Ако това, което се говори за него, е вярно, че може да се е присъединил към баща си, вероятно ще ни причини доста вреди. Да, каза Идрик. Познаваш ли го? Да, каза Идрик. Ярлът се умори от едносрични отговори. Защото всъщност си верен на Адалрод. Стана тихо. Идрик изглеждаше смаян. Кнут погледна нагоре, но продължи спокойно да си дъвче, а Идрик отмести внимателно халбата и хвана меча, сякаш се бояше да не изчезне. После погледна гест, без да го вижда. Защото всъщност преди си бил верен на Адалрод. Ерик му помогна да се измъкне. Да, каза Идрик. Преди. Можеш ли да се върнеш при него? Нова тишина? За първи път гостът се усмихна. Да, независимо от враждата ти, с Идмунд. Усмивката блесна. Идмунд враждува и с баща си, дори да са заедно сега. Значи можеш да влезеш в града, да оставиш живота си в ръцете на Адалрот и отново да спечелиш доверието му, а и това на сина му Идмунд. Мога, отвърна Идрик Стрелна. Вярвам ти, каза Ерик. Той размени погледи с краля, глътна от виното и хвърли бърз поглед към гест, после издаде няколко нареждания за похода утре, за кораби, които ще пристигнат от Уесекс, за да навлязат в източна Англия, за това как Идрик трябва да се отнася към това и движенията на Кнут, накрая повиши тон, за да обясни на госта, че трябва да си тръгне по същия път, по който бе дошъл, да следва Даг Вестайнсун и да се държи на страна от града, докато войската не го напусне. Сега кралят и ярлът ще ли да пият сух трет? Идрик стана рязко, хвана меча и отново се втренчи в блестящата стомана, поклони се в дървено и изчезна. Нека тогава покани не мух трет да влезе, каза ярлът весело и допълни чашата на краля с вино. Но първо, гест тук ще ни разкаже една история за едно момиче, което седем дни седяло на парче плаващ лед. Отново валеше. Валя три дни и три нощи. През това време войската пиеше, ядеше и спеше. И подготовката за нов поход на юг започна с голямо нежелание. Гест обаче нямаше много общо с това. Той бе във властта на прищевките на Ярла. И успяваше да се освободи само след обед, когато Ярлат се срещаше с големците в града, гест отиваше в църквата на светата троица: за да се моли и да разговаря с невидимия бог, а и за да измоли оздравяването на Ховарт, защото приятелят му бе все така зле. И така един ден се натъкна право на архиепископа, самия вулстан, който бързаше нагоре по каменните стъпала, бягайки от дъжда. О, джуджето, каза той и понечи да го отмине. Но Гест се спря и извика я досано. Нон съмнано. Старецът подскочи и поясни на развален северен език, че не е имал намерение да го обиди. Искаше да ме попиташ нещо. Заяви Гест преди духовникът да се отдалечи. Какво? За какво? Искаше да узнаеш дали можеш да разчиташ на ярла и на краля. И наистина можеш. Те ще спазят обещанията си, пред теб и пред църквата. Вулфстан вече окончателно спря. Той се втренчи в гест с двете си различни очи и направи уморен жест с ръка. Стига да има мир, промърмори той. Но и аз искам да те попитам нещо. Продължи гест, връщайки го още веднъж. Имам болен брат тук, за когото не се грижат както трябва и съм сигурен, че ти познаваш някой лекар в този град, който да може да го излекува нещо като усмивка, изплува над сивата брада, архиепископът се замисли и кимна любезно. Може би, каза той, има един ирландски монах на име Обан. Той притежава не само Божиите ръце, но и земен здрав разум. Ако почакаш, мога да го извикам. Гест не помръдна. Има и още нещо, каза той. Да, искам да бъда кръстен. И искам ти да го направиш. В замяна на това ще убедя Ярла да ти поднесе подарък, орган, като този в Уинчестър. Лицето на стареца се изпълни с удивление, което бързо отстъпи място на примирение. Не е нужно да ми даваш нещо, за да те покръстя, каза той. Сега ще взема Обан, а после ще поговорим за другото. Обан не беше особено по-висок от гест, но 15 години по-възрастен и кюсе. Очите му бяха сиви и добри но и изпълнени с подплашена предизвикателност, той изглеждаше откровено несигурен в това какво ще му навлече тази задача. Не можеше да говори на северен език, така че се налагаше да повтаря думите си на латински по няколко пъти, та гест да ги разбере. Стигнаха до замъка и влязоха в старата кожарска работилница, където бяха останали само на колци на ранени, сред тях и ховарт, който лежеше на издигнат подиум, най-вътре подзоркото наблюдение на митотини близнаците. Мюнтер седеше на каменния пот, облегнал глава на коленете си, а Опин Мюнтер похъркваше в едно легло с болния. Гест пресрещна блуждаещия поглед на приятеля си, който мърмореше с чужд глас, че Мьорс се е разлял и кипи от риба и малки змьорки. Гест събуди Опин Мюнтер и отметна завивките от Ховард, за да покаже на Обан черната възпалена рана. Видя как очите на монаха се присвиха, когато се навеждаше, за да я подуши. Той притисна бледата жълтеникава кожа и чустенанията на пациента си. Морибундус, каза накрая. Гест кимна на Мюнтер, който се изправи, хвана монаха за дрехата и обясни, че ако не го спаси веднага, това ще го убие. Той казва, че го обича като свой син, преведе Гест. И няма да може да живее, ако го загуби. Но ако го изцелиш, ще те възнагради богато, защото е вярващ и богобоязлив човек и си държи на думата. Всичко това ли каза? Попита Обан и премести поглед от ръката на Мюнтер към втренчения му поглед. Да, отвърна Гест и помоли Мюнтер да спре. Трябва отново да я срежем и обгорим. Силен ли е? Да, тогава ще го направим веднага. Гест обясни на Мюнтер, какво ще правят и добави, че се е наложило да обещае на Обан големи дарове, за да бъде успешна операцията, колкото повече дадат, толкова по-големи шансове имало Ховард да оживее. Мюнтер го изгледа скептично и измъкна брат си навън на дъжда да обсъдят нещата, докато Обан се подготвяше. Мюнтер се върна и каза, че ще ли да дадат на монаха част от богатствата, плечкосани по време на войната. Но не всичко, понеже не мислели, че е необходимо да се дават такива жертви, това били само предразсъдъци, а и нямали много доверие на гест. Но този златен пръстен, това сребро, два меча, пръстена, който ти подари на Опинюнтер, тях може да получи, ако Ховард оживее. А Опинюнтер каза да не го заплашваме повече, та да е с ясна глава, когато гори раната. И аз мисля, че това е мъдро, отвърна гест. Мюнтер продължаваше да не изглежда много убеден, но все пак взе това трудно решение. Но настоя сам да държи Ховард и да му слага кожени ремъци в устата по време на операцията и бе напълно смазан. Когато приключи, потен, поядосан и потиснат, отколкото след удар. Опин Мюнтер плачеше неотешимо и не го свърташе нито вътре в работилницата, нито навън на дъжда. Три седмици по-късно напуснаха Юрвик, сложиха ховард в една плоскодънна лодка върху купчина кожи под набързо скован навес. Река Ала е ги отведе до Хъмбър. Имаше слана и времето беше ясно, такава бе зимата в тази страна, мокър сняг или слана по голите хълмове е лед, който не се задържаше и поля, които никога не ставаха кафяви. По-голяма част от войската на Кнут вече беше заминала на юг, за да вдигне лагери за през зимата край Нортхемптън и Оксфорд, а и за да засили обсадата на Лондон, непревземаемият град. И след седмица, прекарана по различни кораби и лодки и известно време на кон, Ховард накрая успя на собствените си крака да влезе в замъка в Нотингъм, където Гест се беше погрижил да го настани под един покрив с свитата на Ерик до близнаците. Дори Ерик да продължаваше да отказва да го види какво можеше ярлът да има против един човек с хищна птица, кацнала на рамото. Междувременно Гест бе покръстен в църквата на Светата Троица в Юрвик от самия архиепископ и стайта за кръстник. Мислите му се носеха като подплашени птици по време на цялата церемония от малкия аре, кръстен в едно от минало лято в Санди, без да се почувства различно след това към Айстайн Айдисон, който твърдеше, че не бил изпитвал страх нито веднъж след кръщаването си. Но Вулф Стан каза с усмивка. Не, не мога да ти отнема страха. Но след това има нещо, което не може да се повтори или да се върне, както човек не може отново да стане дете. Значи човек не може да пропадне, да изгуби вярата си. О, напротив! Но човек не може да повтори светото тайнство, да го върне назад значи е същото като всяко друго дело, не може да се върне назад. Не, но за тези неща имаме разкаянието и прошката. За светото тайнство няма. Прошка, за малко щях да кажа, но сега мисля, че трябва да спреш с тези въпроси и да се съсредоточиш. Ще видели ли Господ? В този момент Тайтър яростно поклати глава. Гест го погледна, потръпна и каза. Ами направи го. Вулфстън се приготви, отвори уста и... Не, не, извика гест и се отдръпна отново. Аз не вярвам. Архиепископът извърна поглед. Тайта ги заобиколи, наведе се напред и хвана здраво приятеля си. Кръсти го, заповяда той спокойно. Вулфстън се поколеба, но го стори. И гест не се възпротиви, но затвори очи, заслуша се в могъщите думи, Отпусна се вътрешно и усети как огромна вълна облегчение залива напуканата земя. След това получи дар от стария си приятел, ножа, който самия Тайтр бе получил на времето от Клепярн Стария, може би, за да изпълни жестоката си задача. Гест така и не престраши да пита повече за това, както не се престрашаваше да се усъмни в приятелството на Тайтр, сега още по-малко. Ножът бе красив, правен в Англия. Тайтър го беше пазил като ценен накид, защото дълги години той бе единственото, което притежаваше. Но вече бе богат, заповядай. И... Когато по-късно седяха и пиеха у Гуендолин, попита Гест, дали усеща разлика. Гест затвори отново очи, сякаш отговорът можеше да се намери само в мрака. Не зная, каза той, и му се стори, че отново вижда морето но открих, че за вярата мога да задавам само онези въпроси, които имат децата, сякаш по отношение на всичко свързано с нея. Не помадрявам с годините, а стоя на едно място. Големият мъж го погледна неразбиращо и започна да се смее. Гест отвори очи и му хвърли ядосан поглед. А теб как те покръстиха? Както обикновено Тайтър не искаше да отговори, той забрави за смеха и изглеждаше като онзи път, когато бяха в исландските планини, и Гест го попита откъде е и той бе отговорил, от тук, с най-голямата увереност. Но този път Гест не се предаде и Тайтър каза мрачно. При Клунтарф, преди или след битката, след отвърна Тайтр и махна с ръка, за да подчертае, че за мъж с неговата чест би било поражение да моли за Божията закрила, преди нещата да се решат на бойното поле. Но после размисли, Главата му клюмна и махна и с другата ръка. Тайтр бе от хората, които щяха да останат в Юрвик заедно с Хелге и с много други предводители и верни войни, които Ерик оставяше след себе си, за да наблюдават не само покорения град, но и Охтрет, който, макар и лишен от чест, достоинство и въоръжена свита, щеше да остане в Кралския замък. Тайтро стана да живее у вдовицата Гуендолин, с която гест подозираше, че дели не само трапезата. Все пак го бе видял да си играе с трите и момченца, сякаш бяха негови собствени. Освен това го бе налегнала блажена сънливост, която изглежда можеше да дойде само от съжителството с жена. Самият тайтр никога не подхващаше тази тема, споменаваше го Ендолин само като вдовицата, нея или жената, дори се бе преместил да спи в предверието. Освен това, Тайтър бе решил никога да не се връща в Исландия. Харесвам Англия, каза той, сякаш наистина го мислеше. Особено ценеше непроходимите гори, в които имаше повече дивеч отколкото в норвежките, особено през зимата. Имаше и диви прасета, а и нямаше нищо, при което да се върне, всичко бе тук, а там нямаше нищо. Гест не възразяваше, защото липсата на свобода, наложена му от Ярла, странните заповеди, неочакваните въпроси и дразнещите изисквания почти бе успяла да го съживи отново. Това бе игра с думи. Ярлът го предизвикваше и гест приемаше предизвикателството, изразяваше се завуалирано и загадъчно, хитро, често изпитваше търпението на Ярла, казвайки това, което наистина мисли, например за настроенията във войската и управата на града, или пък упорито настояваше Ярлът да поднесе на Юрвик Прещедър подарък, например орган, за да си подсигури пълната подкрепа на архиепископа. Ярлът се усмихваше странно или избухваше, понякога дори се впускаше в дълги лекции за враждите и вождовете, особено в Бърниция, неспокойната граница на Нортумбрия с Шотландия на крал Малкълм, Сянката от Север. Една нощ той вдигна гест от сън, за да присъства на среща сухтрет, на която обсъдиха как да си осигурят мир на Север но след разговора го занимаваше само едно нещо. Ухтрет изглежда сякаш вече умрял, нали? Гест заяви, че според него е изглеждал надежден. Именно това му е грешката, каза Ерик. И за миг изглеждаше така, сякаш се опитва да си представи какво е да си на мястото на Ухтрет в момента и явно чувството бе ужасно, защото попита Гест дали някога е изпитвал състрадание. Да, отвърна Гест. Към кого? Гест му разказа за дечицата в Хавглам, но мислеше и за самия себе си като дете и за сестра си, малко самосъжаление, което го накара да се изчерви, защото всъщност мислеше за всички деца за бедните, за сакатите, дори за силните. Ерик се замисляше все повече и повече, докато Гест говореше така, сякаш бе съгласен с него, но промърмори, че е странно, че не споменава Хелга на леда. Нали и тя е дете? Възрази Гест. Да, странно е, каза Ярлат. Като си помислиш колко дълго време са седем дни и седем нощи за едно дете. Но тя е искала да живее, нали? Разбира се, но всички я е мисляли за умряла. А тогава няма смисъл да живееш. Да, странно е, повтори Ярлат. Това ли се случва, когато умираме? Но преди Гест да отговори, Ярлат погледна в страни, размърда се и каза ги да иска още деца, но аз не мога да ги дам. Всичко това мога да кажа на теб, но не и на Дак или на някой друг. За това си тук, нали знаеш? Дай измърмори гест и си помисли, че да говори с Ярла бе като да говори със самия себе си. Например, за времето, най-голямата загадка на Бог, така мислеше гест. После се зачуди, дали и Ярлът мисли по същия начин, че разговорите с Гест са като разговори с него самия. Но си бе задавал същия въпрос и преди и отново не намираше отговор. Какво всъщност е състраданието тогава, попита Ярлат. Може ли да се използва за нещо? Не знам, отвърна Гест. Не говоря за ухтретия доса се Ярлат, не разбрали, че когато се срещнахме за първи път ти бе отмъстил за млад мъж, който дори не бе от твоя род, говореше за закона в сърцето си, но какво друго е това, освен състрадание? За това зададох този въпрос. За първи път Гест се замисли за Шамара, който бе ударил на отец Кнут, защото мислите преливаха в него като приливна вълна зад крехка преграда. Отмъщението на Вига Стюр бе дело на дълги и омраза, а отмъщенията на Тронт Була и от Равнсун идваха от състраданието, добротата или дори любовта която се бе научил да изпитва към напълно непознати хора, децата от Хавглам, същата тайнствена сила, която на времето бе накарала баща му да приеме в дома си Ейнар. Ярлът бе този, който обобщи, «Отмъщението е навсякъде, като у дома си», каза той, «независимо колко увъртаме, независимо на кой Бог държим». Затова продължаваш да изпитваш съмнение, а ти го правиш и не вярваш в Бога, който прие като мен. Такъв бе затворът му решетки, не се набиваха на очи, мракът не бе непрогледен, но силите не стигаха за бягство. А и къде да иде? Освен това, през нощта чуваше Божия глас, напомняше на вятър в клоните, както когато пролета, идва неочаквано в снежна страна и я превръща в рай, и докато лежеше под одеялото, можеше да измисли какво да каже на ярла на другия ден, така че да го изненада. Мислите бяха хубави. Дори никога да не излизаше нищо от тях, само нови игри, които Гест губеше, защото ярлат не беше като Торот Белия, като Инголф или тримата безбожни братя в изолираните планини на Норвегия, ярлат гледаше през него и можеше да подреди дори това, което сам не разбираше, а изглежда всичко това го забавляваше. Сега бе започнал да нариче с явна ирония в гласа раната му стигма, а Гест не знаеше какво означава това и когато се посъветва с Вулфстан и Озна, отново се засрами, трябваше да го знам, помисли си. Нали аз имам тази рана и аз трябва да мисля това, което има да се мисли за нея. Стара Ладога, древен град в Русия на Ладошкото езеро. Бележка на преводача И Божият дух се носеше над водата. Бележка на преводача Името на част от територията на съвременна Германия. Бележка на преводача. Англосаксонски съвет на старейшини и крале. Бележка на преводача. Не съм джудже. Бележка на преводача. Източна Англия. Ховард не видя много от пътя назад към Нотингъм, но си бе възвърнал обичайния сивкав цвят. Хранеше се все по-добре и започна дори да се разхожда и да ходи на лов с митотин в дъбовите и буковите гори около града. Един ден бяха излезли заедно с Гест, когато Ховар дръпна юздите на коня си и позасрамен, тържествено заяви, че е настъпил моментът да благодари на исландеца, че му е спасил живота. Добави, че вече бяха квит. Прозвуча така, сякаш на приятелството им бе сложен край, и то трябваше да се изгражда наново на базата на много по-сложни обстоятелства. Твоята рана поне зараства, каза Гест. Докато моята е все така открита, Ховард стана още по-замислен. Ти си кръстен, заяви той след дълга пауза. Гест му хвърли любопитен поглед. И ти ли искаш да се кръстиш? Може би призна Ховард и добави, че е започнал да се чуди защо майка му и баща му не са кръстили и децата, когато самите те са приели християнството, измърмори, че това всъщност би било типично за Инголф, мъжът, който не обичаше да се подсигурява. После разказа за виденията си от времето, когато плувал в треска, загадки и от които нищо не разбирал. Как той и Гест яздели на юг по край Мьорс. Той бил пуснал митотин, който веднага долетял обратно с някакви непознати предмети, човешка глава. Малко му приличала на ярла от ладе. После змия, която изяла сърцето му, донесъл и кожата от видра, на която ховарци си играл като дете – а сега се била превърнала в верига, минаваща през носовете на всички братя. Те седели около масата в къщи в хов, овързани като добитък, а инголф позадрямал началното място. «Мислиш ли, че все пак ще умра?» – попита той. «Не», – каза Гест. «По този въпрос нищо не мисля». «А защо каза, че искаш да се покръстиш?» «Не знам, защото и аз не се страхувах. Вярваш ли в Господ и в Христос?» А ти? Да, отвърна гест, но се замисли. Защото след това, което се случи в Юрвик, знам, че могъществото Божие е безкрайно. Щом може да се възползва от такива безбожници, като Ерик и Крал Кнут, значи е навсякъде и във всичко, независимо дали го виждаме или не. Ховард се усмихна. Ето, че отново говориш за друго, все едно не искаш да разтълкуваш сънищата ми. Не, отвърна Гест. Не мога да ги разтълкувам. Насред зимата се случиха две неща, които за пореден път щяха да преобърнат отношението на Гест към Ярла. Двамата стояха заедно на подвижния мост, който свързваше замъка с пътя към река Трент, оттам се откриваше чудесна гледка и към града, и към заснежените поля на запад. От кулата се чу тръбен сигнал и група ездачи се появиха на площадчето пред тях. Това бяха Идрик, Стреона и хората му. Идрик скочи от коня, падна на колене с привичната за действията му ирония и без заобикалки заяви, че Ухтред бил убит във враждата с друг местен главатар, някой Ситорбранд Харалдсон. Ярлат отговори, без да показва никакви чувства, тази новина не е за мен, а за крал Кнут. Сега, без да се бавиш, тръгваш към Нордхемптън, сигурен съм, че той ще те възнагради богато, ако някой друг не те е изпреварил. Само ми кажи този Торбранд, той голям или малък мъж Голям, той също бе в Кингс Скуер, когато Охтрет се заклева в вярност на краля. Самият той направи същото. Ерик кимна и отбеляза, че го помни. Но веднага, щом Идрик се скри, пазачите на кулата дадоха нов знак, сочейки на северо -исток. На десния бряг на река Трент се виждаше нова група ездачи. Повече от 80 мъже по предположенията на Гест, в същия момент лицето на Ярла пребледня, предводителят на групата се спря и поговори с пазача на моста, той се обърна и размаха копието си така, сякаш да отпразнува велико събитие. Чужденецът се върна на коня си и продължи напред, следван само от десетина мъже. Групата се спря пред тях, беше Хокон, Синът на Ярла, както обикновено облечен като император, в лице не по-стар от последния път, когато гест го видя в Нидарос, но по-пълен, направо дебел, горчива усмивка се виждаше на лицето му. Няма ли баща ми да ме поздрави за добре дошъл, каза той, понеже Ерик продължаваше да е безмълвен. Всъщност така е по-добре. Хокун се свлече от коня и падна на колене пред баща си. Защото идваме с голям срам. Олаф Харалдсон ни прогони от страната. Страните на Ерик бяха все така бледи, когато накара сина си да се изправи, за да може да го прегърне. Това можеше да се очаква, каза той сухо. Като лишихме страната от цялата и сила и военна мощ. Хокун го погледна с детско изражение. Ярлат добави спокойно. Ето, че в един ден изгубих старата си страна и получих нова. Кнут Току-що ме направи яро на Нордин Браланд. Три монахини и прегърбен монах стояха на малък подиум и пееха тъжните си химни към небето под светлината на три факли, позлатено разпятие в естествени размери, донесено от Испанската Каталония и истинска барикада от блестящи месингови свещници. Пред тях Ерик седеше на трона си с кръстени ръце, вдървени посивял, но на вид 10 години по-млад от 50-те зими на тази земя. До него синът Хокун, не само дебел и червен далест, но вече и с измъчено изражение на подпухналото си лице, съпругата ги да се усмихваше внимателно, а едната й ръка почиваше на рамото на сина, докосване от което той по време на цялата церемония щеше непохватно да се опитва да се отърве. За тях бе застанал широко разкрачения Дагве Стайнсун, бившият зловещ викинг Торкел Високия, първенците от свитата на Хокун които бе довел със себе си от Норвегия, и Гест, който бе използвал последните дни да размишлява, защо Ярлът бе приел толкова спокойно загубата на родината си. Тази родина, която бе спечелил по наследство и чрез вече митичния бунт, завършил при Сводър, и която през 15-те си години начало бе управлявал мъдро и с желязна ръка. Но ето, че тази вечер щеше да се разбере, че крал Кнут го е избрал за наследник на Ухтрет и то с много повече привилегии от предшественика. Местен свещеник дойде, поклони се на господарите, изпя кратък псалм, измърмори молитва и благослови новия владетел на страната с няколко бързи кръсни знака, преди заедно с монахините и монаха да се изнижат от високата зала. Забързани слуги внесоха маси, храна и напитки в огромни количества. И Ерик тази вечер не се ограничи с нормалното си място, мълчалив и заплашителен начало на масата. Асновеше усмихнат сред гостите си, поздравяваше ги и си бъбреше с тях шепнешком и на висок глас, пиеше си като другите, но без да привлича вниманието. Но някъде към полунощ той се оттегли с сина си и Торкел Високия, извика с поглед и гест, заведе ги в една съседна стайчка, използвана от Хокун за спалня, където той държеше малкото принадлежности, които бе успял да вземе със себе си от родината. Веднага, щом вратата се затвори и гласовете, и смехът заглъхнаха. Се стопи и празничната усмивка на Ярла и бе заменена с изражението му от бойното поле. Той ги изгледа един по един и каза, че първо трябва да благодари на Торкел, че е изминал целия път от Нордхемптън с вестите от Кнут, но веднага след това заговори направо. Каква била причината да помоли краля, именно Торкел да донесе разпознавателните знаци на новото му положение. Исках да поговоря с теб на четири очи, защото сме се срещали и преди. Фьорунга вок. И тогава не се разделихме като приятели. Торкел, прославен войн, още от детските си години, не случайно наричан магарешката мутра кимна мрачно и се размърда. Сега и двамата последвахме крал Кнут в Англия. Продължи Ярлът. Но всеки си има собствена войска и се държим на прилично разстояние един от друг и това по мое желание, защото не мога да ти вярвам заради Юрунгалук, но и защото толкова много години си бил човек на Адал Торкел кимна и след тези думи. Той бе на възрастта на Ерик. Висок и слаб, прегърбен, с широки луничеви длани които висяха и се поклащаха чак долу при коленете му. Облечен бе по-скоро като заможен селянин, отколкото като най-силния съюзник на краля, защото Торкил имаше близо 2000 въоръжени мъже и за него също, макар и тайно, се гласеше ярлска титла, може би именно източна Англия, когато и Улфкил бъде покорен. Сега с израза на лицето си той показа, че приема недоверието на ярла, но искаше да добави, че след битката при юрунгавок Ерик проявил голямо снисхождение и пощадил много от приятелите му въпреки волята на собствения си баща, така че Торкил нямал за какво да отмъщава. А и аз не съм Идрик Стреона, завърши той. Но Ярлът отговори. Жалко, защото поне знам мястото му. Възцари се нервна тишина, която Торкил използва, за да промени малко насоката на разговора. Познавам източна Англия, каза той. Познавам и Уфкел. И моите шпиони са навсякъде, така че съм най-добрият ви съюзник. Тук съм по заповед на краля, но мога да се върна при него по твоя заповед, ако така искаш. До прозореца имаше стол. Ерик седна и прокара пръсти по разбованите облегалки, протегна крака и се загледа в тях, при сви очи. После рязко погледна сина си, който изгаряше от нетърпение да се включи в разговора. «Моят син тук», каза той колебливо и отново погледна Торкел, бе прогонен от Норвегия през есента от Олаф Харалдсон. Той казва, че Олав вече е покорил почти цялата страна и иска да стане крал. Какво мислиш за това? Нали си плавал с Олаф дълги години? Торкел се замисли. Да, и го познавам като богобоязлив човек и велик войн. Но не мисля, че е в състояние да удържи страната по-дълго, отколкото ти и крал Кнут го оставите. Ласкателства ли са това? Искрен съм. Олаф не е крал. Ерик кимна и се усмихна подигравателно. Моят син му е обещал от мое име, че никога няма да предявявам правата си в Норвегия. С тази клетва е спасил живота си, ако това, което е останало, Изобщо може да се нарече живот. Но не това ме притеснява. Притесняваме фактът, че сега имам още една причина да не искам да съм с теб в източна Англия. Приятелството ти с Олаф. Торкел даде знак, че разбира. Затова реших, продължи Ярлат, да ти поверя Хокум, за да го обучиш, както можеш. Както виждаш, той е дебел като прасе и никога не е бил в битка. Така че няма да ти е лесно. Но ако оцелее след всичко това, ще ходатайствам за теб пред крал Кнут и ще го накарам да те направи яро на източна Англия. Това е голяма страна. Той вдигна ръка за да възпре сина си. Сега искам Хокун да ти разкаже как лавго е надхитрил, за да се посмеем заедно след дългия разговор, защото цялото това говорене ни отекчава. Хокун поклати безпомощно глава, направи няколко стъпки напред назад по пода сякаш за да си намери удобно място, и започна с нежелание разказа си за това, как двата му кораба попаднали в ръцете на Олаф и били преобърнати, а самият Хокун бил изловен като мокро коте и качен на кораба на Олаф, където го накарали да даде фаталната клетва. Но постепенно се увлече от историята, която повече и повече заприличваше на защитна реч или на обърната геройска сага. Дори изчервяването от срам бе изчезнало. «Разкажи какво си му казал», насърчи го баща му. Казах, че този път може и Олав да е излязал победител от битката им. Но следващият път може и да е той. Торкел се разсмя високо. Ярлат се усмихна. Хокун сведе поглед. И какво отговори Олав? Той каза, не ти ли е хрумвало, че след тази наша среща може и да не доживееш победа или поражение? Торкел виеше от смях. Хокун също се смееше, макар и малко несигурно, все пак завърши историята си и добави, че би бил доволен да се бие Рамо до Рамо с мъж като Торкел. Особено когато собственият ми баща е вече толкова немощен, че унижава сина си по този начин. Този път Ярлат се смееше най-силно, стана и използва създалото се настроение, за да ги заведе отново в залата. Но задържа гест вътре, Искал да му довери нещо на четири очи ядосано заяви той, че мисли, че Гест не бил никакъв скалт. До сега не бил чул нито една кведа от устата му, нито подигравателна, нито възхваляваща, а и нямал толкова добра памет, колкото се говорило. Гест се защити, казвайки, че никога не се е представил за скалт, и изобщо не било негова идея да е тук, и да снове в краката на Ярла като безполезен слуга. Ерик го изгледа продължително. После следено спокойствие заяви, че това, което най-много ценяло гест, била смелостта му. Ти си откровен, каза той. Казвал съм го и друг път, че именно за това си тук, нали? Не, отвърна гест. Каза, че съм единственият, с когото можеш да си говориш. А мога да си говоря само с откровен човек, макар да мислиш, че си лъжец. Но сигурно си разбрал, че те познавам по-добре, отколкото познаваш самия себе си. И сега можеш да се окажеш полезен. Защото искам да заминеш с Хокун и да го пазиш възможно най-добре, без той да го осъзнава. Той е горд и млад и сигурно ще се опита да поправи грешките си. И вземи с себе си онзи с птицата и близнаците, обещай им колкото е нужно, после най-вероятно ще си в състояние да спазиш обещанията. Гест се съгласи с неохота но се погрижи да се върнете живи. Двамата. Или нито един от вас. Гест не можа да се сдържи и попита дали и за Хокун въжи това да не се върне сам, жив. Лицето на Ярла потръпна ядосано, той отговори. Както казах, ти изглеждаш невинен, но не си. Когато всичко това свърши, искам да дойдеш с мен на поклонение в Ромаборг. Сега можеш да излезеш. Гест го изгледа невярващо. Бог е велик, Измърмори той на излизане и непохватно се прекръсти. Бог е наистина велик. През следващите три месеца гест беше на полето. Денем и нощем, с приятелите си от Хов, трътлестия син на Ярла и Торкел Високия. И младият Хокум наистина не приемаше много добре това, че някой бе там да го защитава. Той стреляше от първа линия с безразсъдна смелост и издръжливост, напомняща тази на баща си, пеша, или на кон, спеше съвсем малко, показваше интерес към планирането и организацията и изпитваше единствено презрение към живите щитове, които се тълпяха около него, начало с Гест. Постепенно походът за прилича на играта на Котка и Мишка като пътя към Юрвик, Улфкел се измъкваше, устройваше засади и нападаше малки беззащитни групи от войската на Ярла, най-често нощем, а после отново изчезваше за да нападне отново няколко нощи по-късно. Ерик бързо осъзна последиците от тази тактика и раздели войската си на още по-малки групи, напомняха на примамка, сложи в няколко от тях най-добрите си мъже и ги остави да се излежават, да ядат и пият в гъсти горички и на вид неохраняеми ливади, но се погрижи винаги да поддържат контакт едни с други посредством пратеници и шпиони. Само веднъж, западно от Ипсуич, попаднаха на самия Улфкел. Но срещата бе неочаквана и за двете страни, и никой нямаше време дори да извади оръжието си. Освен това беше вечер и след кратък и напрегнат сблъсък в мрака, той успя отново да се измъкне без много загуби. Но този път Ерик не пощади никого от пленниците. Дак и Торкел получиха заповед да убият сто души и да набучат главите им по оградите на околните села, Самият Яро заяви пред множеството, че техните главатари са го убеждавали в своята вярност, но той щял да изгори цяла източна Англия, град след град, щял да ги избие поголовно, ако забележи и следа от предателство. Следващият сблъсък ги срещна край малкото селце Бърнам, чак на север до Бранкастър. И този път Улфкил успя да се измъкне с по-голямата част от войската си. Този път Ерик пощади всички пленници. Повечето бяха от датски происход, но и келтите, и англосаксонците бяха помилвани от ярла, ранените бяха настанени и лекувани, после освободени. Походът продължи на югоисток по крайбрежието, това беше скалният бряг, който Гест и Ховард бяха наблюдавали преди. Почти година. Ярлът разпращаше отряди насам-натам по пътя, организираше флотата – Местеше хора, коне, заложници и ранени и по този методичен начин покоряваше област след област, град след град. Продължаваше да щади заложниците и все по-често се натъкваха на същите хора. След една по-малка битка до Хемсби, все така по крайбрежието, за трети път срещнаха сред ранените един мъж, нисък, на средна възраст, плешив, стари рани покриваха гърба и единия му крак. Ерик го забеляза, отиде при него и попита за името му. Крокслър отвърна мъжът. «Търпелив си», каза ярлат. «От хората на Улфкел си, нали?» «Да, завинаги». «Улфкел е велик воин и достоен противник», каза ярлат. «За това сигурно разбираш, че сега ми остава да направя само едно нещо». Крокслър разбираше, но изяви едно желание, говорейки на странния си смесен език Искаше да го положат с лице към морето, за да може да вижда това чудо, когато напуска света, както го е видял в момента, когато е бил захвърлен на тази земя, защото се е родил на брега, за брега се е бил и за могъщия му защитни кулвкел. Ярлът нареди на Дак да уважи тази молба, нареди и другите пленници да присъстват на екзекуцията и след това ги помилва. Същата нощ Гест окончателно се убеди, в нещо странно и неприятно. Сутринта се събуди с гадене и отиде при огъня, където младият Хокун седеше и тихо разговаряше с хората. Гест се обърна към него със същите ласкателства, които използваше и при баща му, когато искаше да постигне своето, младежът харесваше това. «Какво мога да направя за теб?» каза той учтиво и отстъпи на няколко крачки от огъня. Има един исландец, във войската на Торкел. Започна гест, когато съм виждал няколко пъти, но когато разпознах едва днес, защото много се е променил, но мога да кажа, че той ме е разпознал. Имате ли нещо неизяснено помежду си? Не, той ме избягва, каза гест. И това е странно, защото е женен за сестра ми, казва се Гайрмунд. Хокун се усмихна и попита къде се намира този Гайрмунд. Гест го поведе надолу по тревистия хълм край бялата вароса на ограда. Шуреят му спеше заедно с петима други, също исландци, сега Гест. Успя да познае повечето от тях, те бяха още момчета онзи Великден, когато Гест премери сили с Тайтру Клепярн в Локадъл. «Стани и си кажи името», каза Хокун грубо и си сложи крака върху Гайрмунд, който изпъшка и разтри очи. Подскочи стреснато, когато забеляза кой говори, и още веднъж, когато погледът му се спря върху Гест. Гест реши, че това е добре, защото отново бе започнал да се съмнява, че този великан наистина бе хилавото момче, което му се пречкаше непрекъснато, понеже бе твърде страхливо, за да поиска ръката на ослалк. Този мъж казва, че ти не искаш да говориш с него, каза Хокум. Гайрмунд погледна единия, погледна и другия, и каза троснато. Така и сега също не искам. Синът на Ярла го погледна изненадано, явно несигурен как ще се развият нещата. Но трябва. Намеси се гест. Иначе Хокун ще те измъчва до смърт, но преди това ще убие всичките ти приятели, разбираш ли? Гайрмунд не каза нищо. Той скръсти ръце и обърна поглед към бурното море. После заяви. Гест не е щастливец. Той е проклятие. Ние бяхме при Клонтърв и излязохме живи. Сега сме тук. Преди една седмица забелязах Гест и отидох при Торкел с молба да ни освободи от клетвите ни. Той не пожела. Само заради това още сме тук. Хокун погледна колебливо Гест, който се направи, че не забелязва нищо. Нали ти, роднина? Вече не, Гайрмунд отново се загледа в морето, ясно давайки знак, че за него този разговор е приключил. Но тогава се изправи един от приятелите му, блед и слаб млад мъж, представи се като Торгрим от Бургарфьорд, един от онези, които гест помнеше от Флокадъл. Ако Гайрмунд не иска да го каже, мога ли аз да го сторя? Попита той, а погледът му шареше неспокойно между ядосания му приятел и сина на Ярла. Не и така, че аз да го чуя, каза Гайрмунд. Хокун бе все така объркан, но гест кимна и двамата отидоха до колибата и седнаха. Торгрим каза, че Гайрмунд е горд мъж, но че гест няма причина да се притеснява, защото нещата стояха така. Когато той най-сетне бе получил ослалк и тя му бе родила два сина, тя го изоставила, за да се омъжи за друг, по-могъщ мъж от Скагафьорд. Взела със себе си зестрата, подаръците и синовете си. Гест усети хватката около гърлото си да се отпуска. Значи е добре, попита той. Така мисля. Има и две дъщери, и когато потегляхме, се говореше, че чака още едно дете. Гест се замисли, страхуваше се да попита, но все пак го стори. Как се казва този човек? Торгрим спомена едно име, което гест бегло познаваше повтори, че е главатар от Скагафьорд с добра репутация. Хокум погледна гест въпросително. Това добри или лоши новини са? Предполагам, че са добри, отвърна гест и отново се обърна към Торгрим. Гайрмун среща ли се с Ославки и с синовете си? Да, но сме на път от три години, че и повече. И предполагам, че когато се върнете, той няма да й предаде нещо в знак, че съм жив. Не, но аз мога, Гест се погледна в мрака и промърмори, че няма друго освен. Това, ножа на Один, единствената му принадлежност, освен брадвата, която продължаваше да го свързва с сестрата и Йорва, беше толкова изтъркан, че приличаше на плоско шило. Но тя ще го разпознае. Ще ти дам и тези пари. Той му подаде кесия сребро, които можеш да задържиш. Знам, че си добър човек, който няма да наруши обещанието си. Торгрим хвана ножа, благодари и изтича обратно при приятелите си. Гест и Хокун тръгнаха обратно към огъня. Хокун го гледаше любопитно. Доволен ли си? попита той. Да, отвърна Гест. После се спря. Но баща ти не трябваше да убива Крокслър. Хокун се намръщи. Знам, каза той и отново изглеждаше възрастен. И на мен не ми хареса това, но мисля, че постъпи правилно. Този народ е горд. Гест внезапно благодари и отиде да си легне, спа дълго. Когато се събуди, се сети, че е забравил да попита Торгрим, дали Услаук е кръстена. После си помисли, че това няма значение, щеше да попита по-късно, ако усети, че има нужда. Едва през пролета се забелязаха първите знаци, че тактиката на Ярла дава резултати, свещеници. Търговци и местни главатари идваха тайно да ходатайстват за отделни хора и цели групи, които искаха да обърнат гръб на Улфкел и да се присъединят към Ярла. «Приемаме всички», каза Ярлът. «Нека дойдат доброволно и в Божието име». Докладва се за палежи и саботажи в градовете на Улфкел, престъпления, извършени от непознати или предатели, все повече хора минаваха от другата страна заедно с бойните си умения, конете и оръжията си, но и с безценна информация за навиците и тайните на Уфкел. И в края на март най сетне успяха да го обкръжат на почти същото място до Ипсуич. И този път сблъсъкът не бе изненада за никой. Всичко трая половин ден. По традиция Ярлът беше начело на крака, следван от знаменосеца си Гологлав с гол меч в едната ръка и лека брадва с дълга дръжка в другата от двете му страни щитоносци. Така той пръв се хвърля сред виещата вражеска войска. По-късно, когато битката беше в разгара си, се оттегли, обикаляше от страни като гладна котка, крещеше заповедите си, ругаеше мъжете, които не следяха знамето и знаците, пращаше ездачи и стрелци, спасяваше ранени от кървавата баня, и сякаш не се притесняваше от хвърчащите копита. Дъжда от стрели и вражеските удари бе дошъл на земята, за да върши точно това и нищо друго. Но Гест обикаляше объркано с отворената си рана, посивял и религиозен от глава до пети, размахваше заплашително ръце, изтощен, мечът тежеше като олово, също и брадвата с рибешката глава. За него бойното поле представляваше ядосано гъмжило сребърни риби и плъхове, които се биеха за обезобразен труп. Този сън дори не беше лош, само далечен, топъл, студен и непонятен, като истинския свят. Сега също нямаше да умре, а още веднъж щеше да доживее спускането. На нощния мрак, гледката на знамето на Торкил, високия на фона на светлината от факлите, то бавно си пробиваше път сред вражеските редици. Хокун също толкова целеостремен и издръжлив като баща си, Ховард с една ръка отпусната край тялото и изражение на триумф, а над тях писъците на Митотин, който се виеше над битката през целия ден. Но Гест забеляза само единия от близнаците, Опин Юнтер, с ярко червено лице, който се чеше около себе си, сякаш не можеше да намери изход от този хаос и изглеждаше отчаян и измъчен, куцукайки търсеше нещо. В полумрака Улфкил и стотина от неговите хора успяха да си пробият път от страната на Торкил и да слязат на брега, където имаше скрити два кораба. Имаха време дори да вдигнат платната преди Ерик да разбере какво става. Гест продължаваше да вижда само единия от близнаците. Намериха Мюнтер чак на сутринта на другия ден облегнат на мъртъв кон, държеше вътрешностите си в ръце, а в главата му бе забита стрела. Можеш ли да кажеш нещо? Попита Ховард и клекна пред него. Мюнтер го погледна сънено с едното си око и кимна. Можеш ли да кажеш нещо? Отново попита Ховард. Да, отвърна Мюнтер и умря. Опин Мюнтер се разхълца, хвана една брадва и заудря ранените и убитите наоколо. Хората на Дак Вестайнсон се притекоха да се погрижат за него но той бе все така обезумял. След няколко минути дойдоха Ярлат и синът му, който бе получил няколко ранявания, но нито едно смъртоносно. Тогава Опин Юнтер се укрути, изправи се там, в червеникавата кал, като дърво, и погледна отчаяно своя господар, лицето му посиняваше, а устата ронеше непонятни думи. Какво пита? Ярлат се обърна към гест. Казва, че трябва да го убиете, господарю. Няма да може да живее, щом брат му остава тук. Ярлът погледна единия брат, после другия, докато обмисляше това предизвикателство, след това се втренчи мрачно в брадвата си. Едно бойно поле се разчиства с оръжие в ръка, никога не прекосявай. Бойно поле без оръжие, винаги има някой все още жив, нищо не е свършило, преди да свърши. Лявата му ръка хвана дългата дръжка на брадвата, за да може дясната да се вдигне към мръсното лице и да избърше от него кървавата пот. Боен главатар в момент на несигурност. Могъщ и безсилен прегърбен, раменете му се отпуснаха като фонзи миг, когато получи новината за изгубването на родината си. Не заяви той. Не мога да убия толкова добър мъж. Той обърна гръб на Опиньюнтер, обърна се към Гест и Ховард, и ги помоли да се погрижат човекът да дойде на себе си. След това заповяда на останалите да продължат търсенето, грижите за ранените, преброяването на убитите, копаенето на гробове, събирането на оръжие и коне. Работа, която той следеше зорко, докато полето не заприлича на прясно изорана и разкалена нива. Но точно по средата в калта нареди да се издигне разпятието, което бяха плечкосали от една църква в съседната област, Хвърли му бърз поглед и се запита колко време ще го оставят да стои там. Предполагам, че е твърде ценно, каза той, а човешкото същество е твърде слабо, ужасно слабо. Мюнтер бе погребан там, в областта Рингмара, заедно с хиляди други. Ранените бяха настанени в палатки и в близките стопанства. И докато войската все още беше в района, пристигнаха вестоносци от Оксфорд. Те носеха похвалата на крал Кнут и обещанието Торкел да бъде провъзгласен за Ярл на източна Англия. На Ерик бе заповядано да се върне в Нортумбрия, защото съвсем скоро щял да падне и Лондон, трябвало да се подготвят нови наредби, които да въжат за цялата страна. Нов закон за вечни времена. Но вестоносците разказаха още, че само два дни след битката при Рингмара малка група мъже, несъмнено Улфкил и остатъците от войската му, бяха успели да пробият обсадата на крал Кнут и да влязат в града, присъединявайки се към Адалрод и желязната страна. Гест видя, че Ярлат шепне нещо на сина си, раните на Хокун бяха вече превързани, и той се изявяваше като първи съветник на Ерик. Гърбът на Ул в ще е последното нещо, което виждаме от него. Този мъж бе кошмар още за крал Свен. На следващата вечер пиха, празнуваха, беше мрачно и тихо тържество. Гест не взе участие, той спеше скрит. На следващата сутрин разтуриха лагера и тръгнаха на северозапад, първо към Нотингъм. Опин Юнтер не се беше съвзел и трябваше да върви пеша с варига на врата и вързани ръце, като куче след коня на Ховард, който през две минути се обръщаше и приканваше дивака да се вразуми, за да не им се налага да се отнасят с него така недостойно. Опин Мюнтер се задушаваше от плач и повтаряше постоянно, че ховард му се отплаща твърде зле за верността. Какво би казал Инголф? А Айвинт? Той отказваше да се храни, не искаше да ляга до огъня, се чеше дървета и се сбиваше с всеки, който го приближеше. И една мека и тиха вечер, когато лагеруваха в една гъста гора и огньовете светеха с фосфорна светлина в мрака, Хокон дойде при Гест и каза, че баща му иска да разговаря с него за Лудия, когато мъкнеха със себе си, скитника, както бяха започнали да го наричат. Ерик му каза да седне, погледна го сериозно и заяви, че много добре знае какво може да причини войната на един човек. Погледни самия себе си. Човек никога не знае какво може да стане. Гест кимна. Същото е като да си при Бог, продължи Ярлът видимо смутен, че споменава Божието име. Гест отново кимна. Ерик сложи ръка на рамото му, после бързо я дръпна, сякаш се страхуваше да не се зарази, и каза, че търпението му се е изчерпало. Трябвало да се справят с него или наистина щял да го убие. Гест се върна при Опин Юнтер и му заяви, че се държи като разглезено дете. Това е идиотско хленчене – било подигравка с памета на брат му, освен това трябвало да служи на Ховард и Айвин до смъртта си. Опин Мюнтер вече бе чувал всичко това. Беше си го мислил, мислеше за това през цялото време, но синовете на Инголф нямаха нужда от него. Той беше развалина, половин човек, не по-голям от гест. Значи ще оставиш Мюнтер да почива неотмастен, Разкрещя се гест в бесен. Опин Мюнтер се замисли. Какво имаш предвид? Улов Келе Лондон, каза Гест. По някое време през пролета Ерик ще бъде повикан там, за да превземат града. Да не мислиш през това време да седиш тук и да плачеш като палена каишка. Това са тежки думи, каза Опин Мюнтер. Да, отвърна Гест и отиде да си легне. На следващата сутрин Опин Мюнтер седеше до огъня и закусваше заедно с другите, Лакомо и убилно. Без да поглежда Ховард в очите, му каза да махне веригата и да му намери кон. За какво ти е? попита Ховард. За да се возя, отвърна Опин Мюнтер. Лимбус. Престоят в Нотингам трая по-дълго от очакването. Ярлат не искаше да продължава още на север към Йорвик, преди да се изясни окончателно, че Хнут няма да има нужда от него в Лондон а съобщенията от там бяха едновременно обнадеждаващи и объркващи, а най-вече много на брой. Освен всичко останало хората на Кнут след позиционната война, през зимата се били хванали на работа и копаяли канал за корабите от Темза. Върхът на острие се насочваше към сърцето на замъка. Освен това равномерен поток от замаяни и тъжни беженци се изливаше от града и носеше със себе си информация за условията там вътре сигурно така е било в ада. Витанът щял отдавна да вземе решение да се предадат, ако не бил желязната страна, който бил последният Божий дар за Англия и може би мъченик, или пък крехка иллюзия, забулваща зрението на неверниците на ръба на пропаста. Когато Ерик реши да останат в Нотингъм, той прати да доведат архиепископа на Юрвик, Вулфстан, който пристигна с петима съветници и две монахини – сред тях и Обан, който бе излекувал раната на Ховард. На първо място Ярлът искаше да се подсигури, че архиепископът нямаше да използва отсъствието му да си припомня миналото. Освен това искаше да обсъдят плановете му за поклонение в Рим. Наистина Ерик бе кръстен преди много време, някъде в далечното детство, но си бе втълпил, че това кръщене бе лъжливо и плитко и можеше да се озакони, само ако приемеше светото му тайнство още веднъж, Фрим, от самия папа. Вулфстан каза, че английската църква не е сред главните грижи на папата, главно заради един стар конфликт. Английските архиепископи избирали вече сами своите наследници и не ходели в Рим да бъдат ръкоположени. Но тази лекция успя само да затвърди намерението на Ярла. Вече имаше и задачата да подобри съществуващите отношения. Имаше и още нещо, за което искаше да поговори с стареца Вулфстан, който бил епископ в Лондон, преди да стане архиепископ в Йорвик, той познаваше града като пете си пръста, беше срещал и самия Адалрод, свитата му и начина му на мислене. Нямаше ли какво да разкаже? Вулфстан се намръщи и напомни на Ярла за дадената клетва да не предава Адалрод. Народът иска мир, отсече ярлат. Твоят народ. Вулфстан помисли, но запази хладнокръвен вид. Ярлът продължи: Писано и предречено е отдавна, че след хиляда години Сатаната ще бъде освободен. Хиляда години и повече вече са минали, откакто Исус бродил сред хората и времето на Антихриста наближава. Архиепископът пребледня чак до корените на сивата си коса, защото това бяха негови собствени думи, записани в една от първите му хумилии. Гестия бе превел за Ярла. Сега Ерик изчака търпеливо духовникът да се съвземе. Ти написа това отдавна, каза той. Кой мислеше, че е антихристът? Твоите собствени главатари неверници, заети единствено с това да плячкосват собственото си кралство, да извършват предателства, да мразят и отмъщават, както ти сам си писал, или си имал предвид нас, дойдохме от морето, за да ви ограбим но сега можем да ви осигурим мира, за който копнеете толкова години. Мина още по-дълго време, преди архиепископът да реагира. Какво искахте да знаете? Попита той тежко. Нищо, отвърна Ерик внезапно разгорещено. Искам само да те накарам да разбереш, че можеш да ни се довериш. След това отново смени тона и добави увещателно. Преди да започне да се съмнява в другите, човек трябва да открие дали може да се довери на самия себе си. Вулф стан наведе за срамено глава. «Страхуваш ли се?» – попита ярлат. Да, отвърна архиепископът едва доловимо. Хората, които се страхуват, нямат вяра. Отсече ярлат и му обърна гръб. Старецът отново сведе глава. Този път с малко яд скрит в движенията. Но недостатъчно, за да се осмели да протестира. И гест усети презрение към главата на църквата, което всъщност не трябваше да изпитва, същото презрение, което някога бе изпитвал към отец Кнут, преди да достигне прозрението, повратната точка на жестокостта. Все пак му се наложи доста често да се среща с Вулвстан през тази седмица, главно защото искаше да уреди покръстването на Опин Мюнтер, сякаш си търсеше съюзник, някой като него вярващ против волята си. Доста трябваше да се потруди, за да накара Опин Мюнтер да се остави да бъде покръстен. Близнакът гледаше на това като на съвсем безсмислено събитие в безсмисления му живот. Но Гест получи своето и Опин Мюнтер бе покръстен след кратка церемония в църквата на света Богородица в Нотингъм, заедно с петима други мъже от свитата на Ерик, включително и Дак Вестайнсон. Ерик вече не можеше да си позволи да се обгражда с колебливи, и скептични съветници по небесните въпроси. Кръщенето беше политическо и религиозно събитие. Все пак Опин Мюнтер отказа да се прекръсти и категорично отказа да повтори молитвата, която Вулфстан изрече на латински, защото бил сигурен, че така и така Бог нямало да може да го разбере. Вулфстан помоли Гест да му преведе странните звуци и той се опита да го успокои, казвайки. Господ чува всичко вижда всичко и разбира всичко. Не, отвърна Опин Мюнтер на език, който и архиепископът разбра. След церемонията Вулфстан дръпна гест на страна, за да изрази подозрението си, че зад благородния стремеш на малкия исландец да осигури на приятеля си Божията милост, сигурно се крие и нещо друго. И гест, който никога до сега не се беше изповядвал, реши да го стори, но неофициално и без тържественост разказа за всичката смърт, която бе причинил не за Тронт Баула и от Равансон, а за хората, които го бяха защитили, призна какво бе казал на Опин Мюнтер за отмъщението. За да му върне желанието за живот, именно мисълта за отмъщение държеше този човек жив и това беше мистерия, че отмъщението е справедлива, но едновременно с това разрушителна напаст. Вулфстан го гледа дълго и гест се зачуди, дали да не му разкаже и за раната в рамото си, този белек на отмъщението. Но вместо това се сети за нещо друго, всъщност за първи път го откриваше. Отмъщението може да изчезне, извика, той е възторжено и разказа за мечтата си да се върне в Исландия и да убие с нори годи. Тя бе изчезнала, не се бе сещал за това цяла зима. Вулфстанд изглеждаше още по-загрижен, но и не искам да бъда слаб, каза Гест и отново посърна. След това все пак разказа за раната и как я бе получил. Вулф Стан поиска да я види, реши като ярла, че прилича на уста и се замисли. Но внезапно се ободри. Възможно ли е да си светец? Не, не, отвърна Гест. Не, не, не. Искам само това разлагане да спре, в мен е вечна нощ, дори сега, когато пролета се раздвижва и небето се изпълва от огромния та гъски и лебеди, те летят към Исландия. Може би все пак трябваше да потърси Обан, монаха с церящите ръце, ако и Вулфстън не можеше да го посъветва. Да, направи го, каза старецът безпомощно. Мисля, че трябва да го сториш. След това в Нотингам пристигнаха истински радостни новини в лицето на самия крал Кнут, който тък му бе навършил 18 и приличаше повече на сива мраморна статуя на гръцки бог, отколкото на трезвен датски главатар. Половината му свита го съпътстваше и към нея вече се бяха присъединили много англичани. Сред тях архиепископът на Кантарабург, Лейфинг, любовницата на краля от Нордхемптън и двете невръстни момчета, с които бе успяла да го дари. Нечакани, те вече стояха в двора на Стария замък и бяха посрещнати от смаяния Яро, който с вдигнати вежди и слуша новините за смъртта на крал Адалрот и то покосен от Божията ръка, т.е. от болест, навръх празника на Свети Георги през тази 1016 година. Кралят бил погребан в църквата на Свети Паулус в Лондон доста набързо, сякаш за да се заличат всички печални спомени, свързани с него. Овдовялата кралица Ема успяла да избяга в Нормандия заедно с двете си момчета. С две думи. Всичко свършило – това било толкова сигурно, че дори Витанът взел решение да изпрати писмо, в което официално да заяви, че се прекланя пред крал Кнут и дава клетва, че никога вече няма да даде подкрепата си на член от рода на Адалрод. От тук нататък престолонаследниците на Англия ще е ли да бъдат дъчани? Гест седеше на ниско столче зад благородниците в празничната зала, дремеше и слушаше с половино хо краля и ярла, които ентусиазирано обсъждаха възможността да си отвоюват обратно и Ирландия, загубена някога при Клонтарф. Също за това, как биха могли да си върнат и Норвегия за северния език, който след няколко години щял да звучи навсякъде по британските острови. А защо не и е в Нормандия? Да не говорим за Шотландия, която никога не бе била изцяло в ръцете на северните мъже. Единствено за Лондон не говориха тази вечно незавършена глава в историята на рода Адалрот. Едва късно сутринта, когато слънцето се носеше над светло-зелените корони на дърветата, а песента на пролета долиташе през прозорците, Ярлът много внимателно се опита да насочи разговора към темата. «Може би е време да се възползваме отново от Идрик Стрелна», каза той. «Желязната страна е вече достатъчно отчаян, че да приеме всяка помощ, независимо от къде идва. Кралят се усмихна, но не продължи разговора и на гест му стана ясно, че няма голямо желание да допусне съюзника си до финалните сблъсъци в Лондон. Но два дни по-късно въпросът бе подхванат отново, този път от гида, която директно каза на брат си, че не знае за какво трябва да благодари на Ярла, защото плановете, които правиш сега, скъпи братко, приличат повече на момчешка дързост, отколкото на кралска мъдрост. Кнут се усмихна обезоръжаващо, увери и нея и Ерик, че цени високо подкрепата на Ладаярла, но сега той трябвало да подсигури стабилността тук, на Север било жизнено важно. За сметка на това нямал нищо против да вземе със себе си Хокун, когато успял да обикне за тези няколко дни. Ярлат и Гида отвърнаха, че са съгласни. Хокун не изпадна във възторг като малко дете от това кралско признание. А прие оказаната чест с кратко кимване и заяви, че е готов, както никога преди това. След време, когато Ерик вече бе решил да се възползва от сухата пролет, за да продължи похода на север в замака, пристигна група норвежци от Грисбер. Те съобщиха, че брат му Свайн, с когото никога не са били много близки, се бил изправил срещу Лав Харалдсон в голяма морска битка до Несяр, претърпял сериозно поражение и потърсил спасение в светят. Те умоляваха Ерик да се върне в къщи и да потърси правата си. Без ярала Норвегия щяла отново да падне в ръцете на красивокосите и този път вероятно завинаги. Но Ерик реагира по същия начин, като предния път. Спокойно, почти безразлично каза, че се очаквало подобно нещо, като лишили страната от силите й. Освен това Норвегия била само пионка в една по-голяма игра – играта за Англия. Знаете ли какво е положението на Айнар Форгдал? Поиска да знае той вече с по-мек глас. Мъжете не знаеха, увъртаха. Кажете направо, той никога не е бил на ничия страна, каза единият. Ярлът го прекъсна и каза, че не иска ласкателства, те правили главатарите глупави. Айнар бе от хората на Олаф, продължи той но никога не бе мой. Въпросът е дали сега ще се присъедини към нови Олаф? Не знаем, господарю. Не, отвърна ярлът отново безразлично. Няма как да знаете. Помоли ги да си донесат нещата в Йорвик. Останете с мен тази година, след това ще знаем по-добре късмета си. Но отново отложи похода на себе. Ховард бе промушен в гърба при Рингмара. Но раната заздравя бързо и през тази пролет той ловуваше с Митотин и Опинмюнтер, докато Гест продължаваше да е на разположение на Ярла. През малкото време, което прекарваше сам, той учеше латински заедно с Обан или се молеше дълго в църквата на света Мария. Ховард бе започнал да го нарича смешния фарисей, слепия Божия раб. След време цялата тази религиозност започна да лази по нервите и на Ярла. Един ден той отведе Гест в един замък в покрайнините на Шерут, под предлог, че иска да конфискува някакви коне, принадлежащи на някакъв благородник. Съпровождал го в източна Англия. Ярлат искал и мнението на Гест за тях. Нищо не разбирам от коне, каза Гест. Зная, отвърна Ярлат и го помоли да слезе с него до една рекичка край пасището на конете. Там обаче се натъкнаха на група полуголи момчета, които бяха опънали и въже над бързата река. От въжето висяха пет по-къси въженца с перца на края. Те прикриваха малки кукички. Ярлат извика на децата да ги потопят изцяло във водата. Най-голямото се изправи и ги погледна, вдигна рамене в знак, че не разбира. Поснете кукичките във водата, развика се Ярлат и ядосано закрачи към тях но преди да стигне, една риба изкочи от водата, захапа едно от перцата и остана да виси и да се мята на слънце. Ярлът спря и се разсмя високо. Видя ли това? Да, отвърна гест вяло и се загледа в децата, които прибраха рибата и отново пуснаха кукичката. Ярлът го изгледа неодобрително. Спомняш ли си нещо от рингмара? Попита той. За него това беше една битка, която бе започнал да цени като най-великата си, и която именно по тази причина не биваше да потъва в забвение или да живее единствено в хрониките на монасите по манастирите, на които не можеше да се разчита. Гест му разказа всичко, което помнеше. Набързо изброи по име всички, паднали в боя, без онова странно чувство, как безкрайно дълго. Време може да мине страшно бързо на едно бойно поле, или обратното този хаос от викове за помощ и колебания, който кара света да се носи в унеса, наричан някога от ярла близост до Бога. Гест спомена, че си е мислил, че Улфкел ще спечели накрая, описа с убедителни факти приноса на Ерик в решителния момент, наблегна и на това колко интелигентно се бе борил синът му младежките щуротии, така характерни за него в първите му дни на бойното поле бяха забравени на Рингмара. Вече ви възнаградих за това. Отвърна Ярлат кратко, без да откъсва поглед от децата, които вече бяха хванали още една риба. После погледна надолу към гест и промърмори, че би било жалко, ако джуджето сега умре и отнесе със себе си в гроба този разказ. Можел си да пишеш? Попита той. Да, отвърна гест, замаян само от мисълта за почерка на Вулфстан, който би накарал и Бог да се възхити и спокойната ръка на архиепископа по уханния мраморно бял пергамент. Беше като тоновете на горска песен, като снежинките, които не могат да намерят покой по едно лице. Разберете също, че дяволът дълги години е заблуждавал англосаксонския народ и сред него няма вярност, а много размирици в страната. Така че когато в следващия момент Ярлът почти му заповяда да състави негова собствена хроника, както други монаси го били правили преди за английски крале и духовници, Гест отговори. Как ще мога да разгранича истината от лъжата, а с който? Но Ерик отсече, че Гест помни това, което иска да помни, като, например, приятеля си Мюнтер, както седеше облегнат на мъртвия си кон с вътрешностите в скута, какво би могло да бъде по-истинско от това? Разговорът приключи. Ярлът отиде при конете, които пасяха на полуостровче до реката и се върна с един голям червеникаво кафяв жребец. «Искаш ли го?» – попита той. Гест се стъписа. «Не!» – отвърна той. «Не е!» – имитира го Ярлът, извърна се с отвращение и поведе жребеца към децата с рибата. Попита най-голямото, рижо момче, една, около 12 години с открито лице, дали може да язди. То разбра, приближи се с няколко стъпки и каза да, кимайки отчетливо. Искаш ли този кон? То също разбра това, но не можа да повярва на ушите си. Обърна се към приятелите си, които прегазиха реката и зашушукаха нещо. После се приближи, заобиколи почтително ярла и с въпросително изражение сложи ръка на дамгата на коня. Страхта е, че някой ще помисли, че си го откраднал. Попита ярлът. Момчето кимна. Ерик се обърна и свири, появи се собственикът горе при замъка. Ярлът му кимна да слезе при тях. Кажи на това момче, че му давам коня. Мъжът погледна Ярла, погледна коня. Погледна момчето, сякаш премерваше трите величини, последва кратко изречение на английски и той побърза да се прибере. Момчето изпадна във възторг, метна се като котка на гърба на коня. Ярлот помогна на двете други деца също да се качат и ги проследи с поглед, докато отдалечаваха нагоре край реката. После отново се обърна към Гест. «Ти си тъжен образ», каза той. Гест не се сдържа да не се разсмее. Но Ярлът изглеждаше все така недоволен. После забеляза, че децата бяха забравили въжето и с бързи крачки отиде при реката, Огледа се, се и прегази до другия бряг, за да го отвърже. Гест го последва и го развърза от своята страна. Бавно потопиха парата във водата и ги задържаха там. «Мисля, че са пачи пара», каза ярлат. «Сега ще видим дали носиш късмет или не». Тихо отвърна Гест. «Ще изплашиш рибата». Ярлат заплаши, че ще го смаже, ако не се обръща към него с повече уважение. В същия момент една пастърва изскочи от водата, ярлат рязко дръпна въжето, рибата не оцели перцето и падна обратно в реката. Ето, че я излагахме, зарадва се ярлат. Нали трябваше да я хванем? Възрази Гест. Ето, че пак започваш. Гест поклати глава примирено. С помощта на обан, през следващите дни Гест се заеда разчертава пергамент, да смесва мастило и да подостря лебедови пера. Както му показваше монахът, изписваше и за главни букви, както си знаеше. Но не напредваше много, всякакви глупости го разсейваха, не можеше дори да реши какъв нож да използва за парата. Проблемът му се струваше неразрешим и непреодолим. Лятото бе дошло с жужащи мухи и задушаваща жега. Гледаше как конете пасат, чуваше песните на овчарите, гледаше молещи се монаси и жени, които паряха по безбройните кейове на града, в страната се празнуваше нещо, тази страна без сезони, без него. Освен това, Опин Юнтер постоянно го занимаваше. След решението на Ярла да остане в Нотингъм, загасна и последната изкрица живот в него, дори щедрото възнаграждение за усилията му в източна Англия не го утеши, лицето на брат му изплуваше пред погледа му и превръщаше всичко в буклук, в мръсотия, в отвращение изпадаше в пристъпи на щедрост, започна яростно да раздава пари на бедните и нуждаещите се, постепенно помъкна след себе си цяло шествие просеци, нещастни инвалиди, които не можеха да правят друго, освен да искат и да мечтаят. После започна да раздава и вещите на брат си, среброто, оръжията и принадлежностите му. Ховард му бе подарил на пет жребец като компенсация, дето го бяха водили на варига. Сега конят прекарваше товари сено за един щастлив селянин в съседното село. Опин Мюнтер имаше две сребърни змии на кожени каишки, които носеше на врата си, заедно с Мюнтер ги бяха получили от майка си. Сега подари едната на гест, а другата даде на една жена, при която Ховард често прекарваше нощта. В началото тя не искаше да я приеме, но Ховард и успокои, че Опин Юнтер не очаквал нищо в замяна той бил доста притеснителен. Подари и двете си брони, шлема, а накрая и дрехите и обувките си. Спря да се храни, дори не пиеше. И една вечер, разплакан, каза на гест. Прости ми, за какво? Нищо не отговори. Но на следващата сутрин го откриха мъртъв, свитна кълбо в сеното и облечен само с някаква мръсна дреха, открадната от манастира от другата страна на реката. Лицето му бе. Извърнато, с затворени очи и уста, сякаш искаше да се скрие, ръцете бяха обвили здравото тяло в прегръдка, така и не успяха да го изправят, преди да го погребат. Гести изостави писането на страна и се захвана да прави ковчег, и то такъв, какъвто бе виждал да се използва за заможни християни, широк дъбов ковчег с два красиви разбовани кръста, които направи с ножа, подарен от тайта. Гест накара Обан да води погребението, да пее така, че дори Мюнтер да лежи на Рингмара, а опи Мюнтер в Нотингъм, приятелите им да бъдат спокойни, че Господ отново ще ги събере в вечността, която той единствен можеше да осъзнае. Монахът трябваше също да каже как през последните дни от живота си Опин Мюнтер бил обгърнат от някаква особена светлина, та дори и мисълта за отмъщение не бе успяла да го удържи жив. А след всичко това Гест не хвана отново парото, мислеше за други неща. За собственото си нещастие и за възможността за ново бягство, само още нямаше представа на къде щеше да го отведе. По същото това време Ярлът също откри нещо различно от спомените за предишни успехи, с което да се занимава. От Лондон пристигна съобщение, че Идрик Стреона действително бе успял да си върне доверието на Желязната страна. Това се случило след битка при едно градче, наречено от Форт в Кент. Датчаните били разгромени и едва успели да се спасят с бягство към Темза. «Имам предчувствие», каза Ярлът. Това можеше да се разтълкува така, сякаш бе започнал да разбира, че Идрик може би не се бе върнал при Желязната страна, за да го предаде на датчаните Идрик Стреона, този майстор на предателството. Може би Ярлът и крал Кнут сами му бяха предоставили възможност да им скрои поредния номер. След дълъг разговор с гида, Дагве Стайнсон и Вулфстан същата вечер Ярлът реши, че не може да си позволи да продължи да бездейства. Даг бе изпратен на Север Фьорвик заедно с 600 мъже, Вулфстан и неговата свита, без Обан. Ерик незабавно даде на Обан титлата Придворен свещеник и го включи в собствената си свита, защото бе забелязал дълбокото приятелство между него и Вулфстан. Хиляда души щяха да останат и да охраняват Нотингъм. Останалите щяха да тръгнат на юг, Една сила от 2000 подбрани, нетърпеливи, отпочинали войни, предимно норвежци, но и доста англичани, исландци и венеди. Веднага, щом решението бе взето, започнаха да действат, потеглиха на юг. Есента бе дошла. Предверие на Ада. Бележка на преводача. Хумилия проповед на воучени. Баелка. Ашингтън. По време на похода Гест постоянно изоставаше и се случваше Ховард да трябва да води коня му, докато самият той, отпуснат като труп, се бе вкопчил в гривата на животното. Но щом стигнаха Есекс, Гест се оживи, изправи се и се разговори с Обан на латински. Обан яздаше до него и всъщност изобщо не му се говореше, лицето му бе мрачно и затворено явно не харесваше новата си титла и гледаше на нея като на обикновено пленничество, а на себе си като на заложник. Гест отговори, че сигурно е прав, но Вулфстън надали щял да направи нещо, с което да постави живота им в опасност. Ти не познаваш Йорк, каза Обан отчаяно. Но Гест го накара да му разкаже историята на свещения остров Иона в Ирландско море, който северните хора наричаха Ейнхелга, свещения остров. Обан бе учил там на времето красив райски остров с много зеленина, за който мечтаеше всеки ден, откакто бе дошъл в Йорк, защото беше вярно, сега го заяви отново. Вулфстан наистина беше велик мъж, на когото Бог бе заповядал да служи от сърце, но Нортумбрия бе един кошмар и можеше да сломи и най-преданите. Ще оживеем ли? Питаше се той отново и отново. Обан беше единственият човек, който гест бе срещал, който си казваше направо, че обича живота и му се наслаждаваше до такава степен, че не би могъл да живее без него, както другите говореха за някоя страна, жена или за Бог, и използваше термини като красота и доброта, сякаш всичко това можеше да се намери и в този свят, не само на небето. Той спомена за пример и отец Кнут и арменските монаси в Нидарус за които гест му бе разказвал, на тях трябваше да се гледа като на едно малко чудо, крехки млади стръкове, които бяха покълнали в сухата пустиня и успяваха да оцелеят само благодарение на собствената си светлина. В един момент той насочи вниманието на гест към една оса и към жълто-черните раета по тялото й. Това беше красота, както и симетричната подреденост на зърното в пшеницата, сладостта на плодовете и меда. Люспите на рибата, да не забравяме, и златното пръстенче в окото на Митотин, по-съвършен кръг, имало само. На небето и той бил слънцето. Обан говореше очаровано и за това колко е важно да си почиваш, да спиш, не само защото е приятно да не правиш нищо и само да наблюдаваш хората и природата и да мечтаеш, но и защото почивката е предпоставка за бодростта и е най-верният приятел на работата. Така и с историята за Йона. Един ден на брега от северната страна на острова бил изхвърлен ковчег с трупа на северен главатар. Монасите разбрали това по дрехите и оръжията му. Решили, че е исландец. На врата му висял голям сребърен кръст, така че решили да го погребат зад стените на манастира. Но тогава ги налегнала странна умора, не просто нормално желание за почивка, а ужасна смърт, всяка нощ, която правила почти невъзможен навика им да стават на време за утринната молитва, която пречела на работата им на полето, чувствали се като стари роби, много започнали да заекват, постоянно забравяли разни неща, да внесат дърва, да завържат лодка, да хванат молитвеник. А когато една вечер абатът не успял да си спомни името на свети Колумба, който преди 400 години основал манастира, той разбрал, че са постъпили неправилно с трупа на непознатия. Изровили го и го изнесли от манастира. Веднага след това, вуалът на сънливостта се вдигнал от Йона. Животът си тръгнал нормално и памета се върнала. Освен това, още същото лято забелязали, че на гроба на непознатия бил израснал дъб, развивал се по-бързо от други дървета. Но си останал висок, около 5 метра, спрял да расте и не станал по-голям. Това било най-красивото дърво, което можело да се види, особено на този гол остров. Листата били бледозелени и сребристи през половината година, и светли като бронз през другата. Дървото не давало плодове, сякаш било незряло едно дете, а формата му била като на пламъка на свещ, когато е тихо и покойът му не се нарушава от ничий дъх. Всичко това говорело за самота, непозната за хората, освен може би за Хелга на плаващия лед. Но откъде знаеш, че ще оцелеем? Попита Обан. Знам, защото няма да се бием, отвърна Гест. Аз никога вече не ще се бия. Именно тази мисъл се бе родила по време на престоя му в Нотингъм. Беше си мислил, че иска бягство, както пленникът си представя различни изходи, поне вече нещата се бяха изяснили. Пътуването минаваше спокойно, Лестършир, Бетфордшир, пристигнаха в Есекс в началото на октомври, но едва в Хертфордшир срещнаха хората на Кнут. Една група са гледвачи, които съобщиха, че датският крал бил напуснал убежището си в шепи на Темза и се прехвърлил на северния бряг на реката, където бил събрал и по голямата част от флотата си. Пратениците, които бяха изпратени, се върнаха с новината, че кралят ще ги приеме в малкото селце Конюдън до река Крауч, където имало солиден мост – който щял да използва. И постепенно, докато яздеха натам сред есенния пейзаж, се убедиха, че мястото бе или избрано доста грижливо, или в изблик на отчаяние, защото двете реки образуваха полуостров, който и с малко хора лесно би се защитавал и лесно би се изоставил при нужда по вода. Прекосиха Кроуч през един студен и слънчев следобед, кралят ги посрещна в една голямо стопанство, съвсем близо до моста вече не беше римски бог от мрамор, а обикновена развалина от бойното поле, високомерна и уморена поза, която Гест неуспешно се бе опитвал да опише в своето съчинение по нареждане на ярла. И все пак лицето на младия мъж светеше с кралско достоинство, което никога нямаше да изгуби, дори в смърта. Освен това, искрено се радваше на срещата им, макар че с пристигането си ярлът бе нарушил всички ясни заповеди. Те се прегърнаха като братя, кралят наклони иронично глава, при вида на малкото хора, които шуреят, бе взел със себе си. Къде дяна останалите? Засмя се той. Хокун също бе облегчен да ги види, макар че поздрави баща си по-скоро като независим главатар, отколкото като любящ син. Иначе над войската тегнеше потиснато спокойствие, сякаш очакваха нещо неизбежно да се случи. Значи и желязната страна, и Идрик са вече против нас, така ли? Попита Ярлът. Идрик не, увери го Кнут, той е на наша страна. За сметка на това, трябва да се справим с Улфкел, нали ти го остави да се измъкне при Рингмара? Явно е решил вместо това да намери смъртта си тук. Възможно е, каза Ярлът мрачно. Но нали не си се разположил тук, на този полуостров, за да можеш да избягаш набързо? Това ли е планът ти? Кнут заяви, че винаги е ценял суетността на Ерик. Защото именно това те безпокои, Шурей, че остави Оловкел да избяга, нали? Ярлът не реагира. Кнут се наметна със светло палто и ги помоли да го последват навън, изправи се и се зае да им сочи разположения и постове в околностите. На ниското възвишение северно от Крауч, успяха да забележат на върха на едно изсъхнало дърво веещото се бяло знаме с неговия герб – Ландидан, зелената долина между Конюдън и областния център Ашингтън, там на запад можеха да видят дим, темза, която широка и сънена се вливаше в морето отвъд разораните ниви от лявата му страна. Кнут обясни как е строил войската, как я е, е слял с терена. Корабите от външната страна образуваха укрепление и всичко изглеждаше сякаш се готвят за бягство защото това е капан, обясни той. Сега остава само да чакаме. Ерик огледа добре подреденото бойно поле и сумтя одобрително и промърмори, че не били забелязали никакви войници по пътя, така че желязната страна сигурно бил далеч. Не, отвърна Кнут все така уверено. Той се придвижва по темза и след няколко дни ще е тук заедно с цялата си войска. Този път иска да е сериозно. Той обясни и четирите поражения, които бе претърпял през лятото и есента при Пенселут, Шерстън, Брентфорд и последно при Отфорд, описа подробно тактиката на желязната страна, зависимостта му от конната сила и подвижността, слабостта му към стрелците с лък и изненадите. Накрая звучеше сякаш нарочно се бе оставил да бъде победен, за да научи тайните на младия англичанин. Накрая хвърли последен поглед на привидния мир, и заяви обедено. Добре е, че съм тук, но Ярлат отвърна. Но какво може да е разказал Идрик за нас, за да му повярва желязната страна? Кнут не можеше да отговори. Явно не мислеше, че има неизяснени въпроси. Но тогава гест успя да си намери скривалище и започна да се подготвя за съдбата си, защото тази страна беше твърде могъща, твърде гъсто населена за да се остави да бъде покорена. Докато пътуваха на юг, го бе осъзнал отново единството на нацията, видение, което го бе покусило още в момента, когато кракът му стъпи извън стените на Уинчестър и чу органа. В Конюдън се срещнаха отново с Айвинт, който през последната година бе отслабнал страшно, беше блед и с зачервени очи разказа, че дълго време е бил болен някаква треска. Затова не участвал последните две сражения. Той ги дръпна на страна от многото уши на войската, качиха се на един хълм до реката. Там им разказа, че миналото лято получил новини от родината посредством някакви моряци. Оказало се, че Инголф, както и много други главатари в Опланд и Хедемарк се били споразумели с новия крал Олаф Харалдсон, разбирал ли Ховард какво би могло да означава това. Айвинт го гледаше с трескави очи. Ховард обаче не смяташе, че ще има някаква промяна. Той бил човек на крал Кнут и щял да си остане такъв, независимо какви ги върши старецът в Хов. Не съм съвсем сигурен в това, каза Айвинт. Освен всичко оса е била бремена, когато потеглихме преди две години. Но Сигурд загина при Брентфорд. Случи се това лято, детето няма баща, момченце и тя го е кръстила Инголф. Мъжете разказаха, че Стайн Руасон не желая да има нищо общо с детето, казва, че не било негов внук, родило се твърде рано, но мен ме нямаше в хов по това време и не мога да кажа. Ти си бил там, знаеш ли нещо? По време на разказа Ховард бе обърнал поглед към морето, сега свали митотин от рамото си и се обърна към гест, после седна и покри лицето си с ръце. През това време ястребът кръжеше над главите им. Гест каза, не се сеща уса да е имала нещо с мъже. Аз също, решително заяви Ховард. Тя не ги обичаше. Но какво казва Инголф, ще остави ли момчето да живее в Хов? Казва, че щом го е родила Оса, значи е негов внук, независимо дали е внук на Стайн или не. Освен това се говори, че много го е обикнал и го нарича малкия мироб. Ховард се усмихна и протегна ръка, за да се върне митотин вкъщи. Типично за него. Но какво общо има това с Олаф Харалдсон? Не знам, отвърна Евин. Зная само, че ако Кнут завоюва цяла Англия, ще се нахвърли и върху Норвегия заедно с Ладаярла или с неговия син, когато много цени. Къде ще е нашето място тогава? Ховард се замисли, преди да отговори. И все пак не мога да видя как това момченце би ни навредило, нищо, че не е от рода на Стан. Та нали Оса не желаеше Сигурд, няма да поиска и никой друг. Така че мисля, че това са по-скоро добри новини. Но кажи ми, братко, има ли нещо ново за Рамвайк? Не, отвърна Айвинт и Адосано. Най-вероятно ще се върне вкъщи скоро, защото за Рюрек има новини. Той се изправил срещу Олаф, кралят го ослепил и го изпратил в изгнание в Гренландия. Ховард се разсмя високо. Пада му се. Ще видиш, че ще се измъкнем от положението с новия крал по-лесно, отколкото си мислиш, само да приключи това тук. Както казах, братко, нищо не разбираш. Ние сме хора на кнут, независимо дали искаме или не, защото не нарушаваме клетвите си, нито ти, нито аз, нито който и да е от синовете на Ингов. Ховард бавно се извърна към него, изправи се и каза – и човекът, който е най-голямата ни надежда в момента, е Идрик Стреона, най-големият предател в датското кралство. Как ти се струва това? Сега говориш като Инголф. Да, аз съм негов син. Две нощи по-късно Гест отново видя дървото, но този път не беше дърво, което прилича на пламък, а пламък, който приличаше на дърво, златистите листа бяха прорязани от писъка на детето, за което Айвинт разказа малкият роб Инголф, който лежеше в скута на оса, докато тя обясняваше на гест, че е единственият мъж в живота й. Но преди той да успее да доближи ухото си до устата на бебето и да го попита, какво той иска да каже, Ховард го удари в корема. Седяха будни един до друг върху мокра слама и заедно с 20 други мъже, включително Йобан, да се взираха като слепи риби в черна стена, после още един вик прониза мрака и още един, битката бе започнала. Но този път желязната страна не ги атакува неочаквано. Собствените му хора крещяха под дъжда от стрели, с който ги засипваха хората на Ерик, които той бе разположил от двете страни на долината между Конюдън и Ашингтън. Англичаните бяха принудени да се оттеглят и когато отново нападнаха. Този път с коне, вече се зазоряваше и Кнут, бе подредил силите си според плана. Половината обаче стояха неподвижно. Ерик бе разположил лагера си на брега на Крауч, той също не предприемаше нищо. Тогава се случи нещо необикновено, хората на Ерик видяха своя предводител да седи спокоен на коня си отстрани, знаменосецът стоеше зад него. Той за пореден път бе без кон, Ерик гледаше нощното море и първите слънчеви лъчи, които го превръщаха в бучащо блато. На височината от към тем за те можеха да видят още един главатар на кон, крал Кнут и най-близките му съветници под снежно-бялото знаме Ландидан. Ушито от дъщерите на Рагнар Лудбрукс, кралят също чакаше, сякаш се наслаждаваше на изгрева над това прекрасно бойно поле. После Ерик заповяда на конниците си да тръгнат бавно нагоре по реката, по една просека в гората, която сами бяха направили. А Гест и Обан използваха тази възможност, за да се скрият в един дъб, който растеше на криво над водата. Оттам можеха да наблюдават спокойното придвижване на Ерик, чак докато стигна до мястото, където Крауч се вливаше в темза. Там хората отново спряха и зачакаха със същото вкаменено спокойствие, което накара Обан да запуши уши и да се разтрепери смъртно изплашен. Защо просто стоят там? Датският крал също изчакваше. Но ето, че знаменосецът му внезапно даде знак – и ярлат и кралят заедно с хората си и отряд войници без коне, които се бяха появили на върха зад тях. Всички се хвърлиха в битката, Ерик с диво и ревящо препускане през гората и в гръб на противника, по този начин, брутално наруши всякакъв ред, покъсно щеше да нарича това морска битка на сушата, хората се сражаваха на малки групички, както правят моряците, и на пръв поглед сякаш това беше от полза на датчаните. Но желязната страна успя постепенно да прегрупира хората си в по-големи единици, които надвиха повече датчани. Гест успя най-накрая да види кралския син, последната надежда на Англия, който се носеше тежко над бойното поле, всеки път на нов кон, след като предишният биваше повален, заедно с него беше Идрик Страона, облечен в обичайната синя дреха с меланхоличния герб на Мерсия, по-резервиран от желязната страна, по-предпазлив, но самоуверен и пресметлив, поне на гест така му се струваше, все пак беше на страната на англичаните. Можеше само да затвори очи и когато около обяд през бойното поле премина стон. Той разбра, че нещата може наистина да тръгнат в грешна посока. Към Сейт, това момче, което само преди година бе излязло от сянката на слабумния си баща, и бе успяло да се превърне в герой и предводител на един измъчен народ. Когато освен всичко останало започна и да вали, когато тежка студена слуз потече от жълтата рана на небето, рамото му отново се смрази. Обан плачеше открито и безотечно като дете, на един клон до тях седеше Митотин с разперени криле, нервно наблюдаващ господаря си, който яростно се съпротивляваше на врага на на отряда, на който Ерик, бе наредил да охраняват моста. Успяваше, но много трудно. Тогава над зловещата битка се чу сигнал. Хората на Идрик рязко обърнаха гръб на цялата история и се заеха да спасяват ранените, сякаш бяха приключили работата си за деня. Кнут забеляза този обрат и използва открилата се възможност, за да запълни празнината, която се образува Ландидан прекоси цялото поле в посока на стопанството и реката, но толкова бавно, че всичко приключи, преди Гест да разбере, че желязната страна с не повече от стотина мъже проби охраната и прекуси моста, за да стигне до възвишението на север, остави във водата след себе си много трупове на коне и хора. Ховард се изправи прогизнал и ядосано удари повърхността на водата с меча си. През това време Идрик събра хората си в края на рядката горичка и също изчезна на изток от хълмовете към Лондон. Но този път Ховард не беше ранен, това беше първото сражение, от което се измъкна без драскотина. Но това бягство не беше част от хитро планирания капан на Кнут. Рано на другата сутрин той се впусна да преследва английската войска с всичките си останали хора, около 8000 души, сред тях и ярлат и синът му. И Ховард. Той се безбогувал с гест, но с отвращение – мъжът на дървото, както го нарече гнил плод. Време беше. Гест не каза нищо. Беше оцелял. Заедно с Обан и още около 200 души, повечето ранени, а и много от жителите на околните села, той бе заед през следващите дни да разчиства бойното поле, да отделя ранените от мъртвите. Обан вършеше тази задача с стиснати зъби и свито гърло е дивисит луцем аз тенебрас, измъчван от смърта, вонята и стоновете, кучетата и птиците. Първата вечер в един от масовите гробове гест попадна на трупа на Гайрмунд с кафявата брада, неговият отхвърлен Шурей намери и един от другите исландци, които бе срещнал в източна Англия, продължи след това да обикаля гробовете стояга в едната ръка и меч в другата, търсеше, проверяваше всеки труп, свързваше лицата, с живите хора, които бе познавал, всичко с отчаяната надежда да не открие онзи, когато търсеше, също като стотиците други роднини, които сновяха из цялото това страдание, добавяйки по още една рана върху това, което Божията книга нарича душа. И не намери Торгрим нито него, нито ножа на Один, знакът, който може би най-сетне щеше да стигне до сестра му там, на север в Мирния Скагафьорд, при пете деца, и богатия мъж с добра слава. Намериха обаче Улфкел, непокорният защитник на източна Англия, мъжът, който неизменно бе помагал на своя крал през последните 20 години. Гест не го бе виждал преди, но писъците на останалите ранени бях достатъчно основани. Гест почета обезобразения труп, за да отпразнува по този начин възкресението на Торгрим, погрижи се да му осигури отделен гроб и понеже Улфкел бе християнин, украси гроба с кръст, а Обам водеше опелото, за тези дни го бе вършил вече стотици пъти. Както за датчани, така и за англичани, той друго и не вършеше, това бе неговият начин да отпразнува живота. Но дори и сред свещения покой, който цари на едно изоставено бойно поле, крехките стръкове на надеждата оцеляват и веднага, щом мъртвите бяха погребани, а ранените прибрани по къщи и палатки, Хората започнаха да се карат дали Идрик Стреона действително бе дезертирал и станал причина за крайното поражение на Желязната страна. Или англичаните бяха подготвили цялата сцена, за да подмамят кнут в капан. Второто предположение печелеше все повече и повече привърженици не само сред англичаните, но и сред датчаните, защото дните минаваха, падна дъжд, падна сняг и после отново се изясни, без да се чуе нещо ново от двете войски. Те бяха погълнати, изгубени и не иде във вътрешността на Англия. Освен това, сред жителите на Шингтън недоволството срещу датчаните растеше, защото Кнут бе позволил градът да се разграби през седмиците преди сражението и сега Обанс в тази нова враждебна атмосфера, без да знае къде да се дене. Така една вечер край огъня на северния бряг на Крауч той довери на исландския си приятел, че не може повече да остане тук, работата била завършена, делото на живота му, кнут и войската му никога нямало да се върнат, те били разгромени. Не може ли Гест, който владеел толкова много от изкуствата на живота, сега да му помогне да открадне някой кон? Гест мрачно се изсмя. Помисли си, че никога няма да може да бъде напълно сигурен, че ножа на Один не лежи заровен някъде там, в това кално море. Беше горе-долу толкова сигурен, колкото в това, че е жив. Той много обичаше Обан, мъжът възхваляващ живота. Мисля да открадна два, каза той, и раздели светлината от мрака. Бележка на преводача. Пак с Цнотонис. Около месец след битката при Ашингтън, двама гладни и смазани просици се довлякоха до Юрвик. Нординбраланд бе покрита със сняг. Всичко беше тихо и спокойно и архиепископът Вулф Стан II ги прие, като че бяха възкръснали. Той прегърна обан и поздрави гест. Те очакваха да ги попита, защо дойдохте тук или да каже, не можете да останете, цялата страна се е надигнала да отмъщава на датчаните и на техните помощници. Той обаче разказа, че Идрик Стреона бил избягал от бойното поле при Ашингтън, за да предаде своя господар – но младият крал не разбрал това. Кнут ги преследвал през половин Англия, докато някъде близо до Глосестър Идрик не успял да убеди разгромения Айрън да сключи примирие с датчаните. Страните се събрали и се договорили желязната страна да запази Уесекс, където така или иначе живеели малко датчани, но да се подчини на Кнут, така че в действителност им предал цялото си наследство. Но Идрик отново показал истинското си лице, като посъветвал Кнут да наруши примирието, веднага щом се сключи и да убие желязната страна и двамата му малки синове, сега когато ги държал в ръката си. Кнут обаче не се съгласил веднага и оставил разгромения си противник да се установи в Лондон, а синовете му да бъдат отведени в чужбина, някои сочили светит. Гест и Обан се спогледаха бе им отнело почти месец да се придвижат на север, защото не знаеха нищо за положението в страната и не се осмеляваха да говорят с никой, който би могъл да им разкаже. Гест се ядоса и заяви, че нищо от този разказ не съвпада с наблюденията му от дървото в Ашингтън. Освен това, желязната страна не би могъл да е толкова наивен, че за пореден път да повярва на Идрик. Но Вулфстън не го беше грижа дори да отговори. Войната свърши, отсече той по-сигурен, отколкото го бяха виждали преди. Същата нощ Гест обсъди въпроса с Обан. Дали да продължат на север към крайбрежието, към Йона? Но монахът сега бе изморен и отчаян, освен това бе отново дома си щастлив като смъртно болен пациент на път да оздравее. Така че Гест просто последва вътрешния си глас, стана, опакова нещата си и сам напусна града, но не стигна далеч преди силите му да го напуснат. Тогава се обърна, върна се при Обан и легна до него. Той бе буден и го гледаше с мъдри очи. Какво ще правим? попита гест. Обан се замисли. Поне ти се оказа прав, че оцеляхме, каза той. Не, отвърна гест. Това беше само нещо, което казах, за да те утеша. Мислех, че ще умра. Нищо не виждах. Само няколко дни по-късно архиепископът прие писмено съобщение, беше от Ярла. Желязната страна бил открит мъртъв в леглото си в Лондон. Вулфстан не си направи труда да прикрие убеждението си, че Идрик е този, който стои зад това престъпление. По-важното, обаче беше, че Вулфстан трябвало възможно най-бързо да стигне Лондон. Опиянен от победата на крал Кнут му хрумнала смайващата идея да предложи брак на Ема вдовицата на неговия враг, съпругата на Адалрот и доведена майка на Желязната страна, която миналото лято успяла без да пострада, да се укрие при семейството си в Нормандия. Сега Вулфстан получи задачата да я последва с датски кораб и да й направи предложението. Още веднъж да стане кралица на Англия. Тогава щяла да има гаранцията, че синът, с който евентуално успее да дари кнут, ще бъде наследник на трона, който същият този мъж наскоро бе отнел от синовете и от Адалрот. И Гест, и Обан, и други двама си присъстваха, когато Вулфстан получи това съобщение. Старецът в началото пребледня, очите му блуждаеха. Той скочи от скамейката и се заразхожда из стаята, в която се бяха събрали, за да подготвят коледните служби. После прочете писмото от Лейфинг още веднъж и на глас – Сякаш беше проповед и разгледа всички възможни последствия, разкикоти се, но се сепна, изплашен от собствената си реакция и повтори мнението, което бе споделил и последния път, когато говореше за новия крал. Кнут е велик човек. Ако получи Ема, всички главатари в страната ще се присъединят към него. После въздъхна и добави. Не само това, ами ще получи и подкрепата на херцога на Нормандия. След това и крал Хенрик от Саксланд и папата ще трябва да му дадат благословията си. Велики Боже! Още същата вечер Вулфстан потърси Даг Вестайнсон, който управляваше замъка в отсъствието на Ерик, даде на гест да му преведе писмото и поиска хора за охрана, които да го придружат на юг следващата сутрин. Даг избухна в смях, когато чу за планираната сватба и заяви, че идеята сигурно е на Ерик или на гида, благословена с много други таланти, освен тези, за които всички знаят. Добави, че архиепископът бил свободен да избере, които хора иска. Но ето, че Вулф Стан поиска гест. Гест отказа. Откакто бе пристигнал Фюрвик, той ходеше облечен в монашеска дреха, искаше от сега нататък да гледа само небето, както Обан, скъпия му приятел, с когото планираше да отида на поклонение но не до Ромаборг по петите на Ярла, а до Йона, свещения остров в Ирландско море с горящото дърво без плодове. Вулстан, който през цялото време бе имал нервно и някак неизяснено отношение към Гест, сега го погледна и в очите му сякаш личеше, че преоткрива собствената си съвест, прехапа устни и му каза приятелски, че може да прави каквото си иска. Англия не била негова родина, а на Вулфстан – Трябвало да го помни, за това било негов дълг сега да помогне, за да се запази мирът. Изказването приличаше повече на въпрос, отколкото на твърдение и гест каза, че архиепископът вероятно имал право. Един брак между Кнут и Ема щял да е от полза и за Англия, и за църквата, още повече, ако Вулфстан ще е този, който го уреди. Но сигурно отново мислиш за онази жена, която кралят има в Нордхемптън. Попита той. Да, отвърна епископът, не можел да си я изби от главата. Това било последната тревога в светите му сметки, Алфива, или както там се казвала, тя вече имала двама масина от краля. Да, освен това е кръстила първородния си свайн, каза Гест, на дядото. И изобщо не мисля, че той ще се раздели с нея. Кралят иска да има две жени и ти няма какво да направиш по въпроса. Можеш обаче да се опиташ да убедиш Ема да настоява да държи Алфива скрита, за да не навлече позор върху себе си и върху кралицата. Мисля, че би се съгласил на това. Лицето на Вулфстън си оставаше загадка. Трудно е, каза той. Да, отвърна гест. Но мисля, че с твоята хитрост ще успееш. Според мен Кнут отдавна е обмислил всичко, което ние тук и сега обсъждаме, така че най-въроятно просто чака да го попиташ, за да се убеди, че си на негова страна и му желаеш доброто на него и на Англия. Фаста стейт Лукс въздъхна архиепископът и отиде да си стяга багажа. През есента и зимата Гест живееше от Айтр и Гуендолин, както и в манастира Обан. Той четеше, учеше и отново се захвана с писането, но не за да създаде кралска хроника на Ерик и Яро, а преписваше ръкописи, които Обан му даваше, зае се с тази задача със същата страст, с която на времето разбоваше дърво, във всяко негово движение имаше едно отчаяно освобождение. Той преписа житието на свети Кутберт, преписа съчинението на Алкоин. Също и един молитвеник, който Вулфстан бе съчинил, докато живееше като монах в Ели. Освен това, преподаваше на Тайтр, но по-малко всеки път, защото Тайтр междувременно се бе научил да цени тишината и често оставяше да минат по няколко дни преди да отговори на някой въпрос или да каже какво мисли. Освен това, имал проблеми с все покнижовния изкъс на гест. Гуендолин също била недоволна от гест и един ден му казала направо, че не бива да разговаря повече с Тайтр, защото независимо от темата, все говорили за Исландия, Тайтр ставал после неспокоен и хуквал на лов и спял на открито, нищо, че валял сняг. Гест погледна приятеля си, който завинаги затвори лицето си за него. Но Гуендолин измърмори, че изглеждал така, както когато мислял за Исландия. И през тази пролет, мирната пролет, тя продължи да повтаря, че Тайтр не трябвало да я напуска. Накрая той се обяви за доброволец на отряд, който Дагве Стайнсон щял да изпраща в Бърниция, След края на задачата и остана там. Гуендолин влезе в манастира заедно с тримата си сина и заяви на Гест, че мъжът я е избягал в Исландия. Не, отвърна Гест. Ще се върне. И Тайтр се върна. Лятото вече бе дошло. Гуендолин го попита къде е бил. Тайтр каза, че е бил в шотландските равнини, в едно малко селце, чието име не искал да споменава, но където щял да се върне веднага, ако още веднъж го попита къде е бил. Гуендолин не каза нищо повече за Исландия или за мислите, които я тревожиха. Но продължи да не харесва гест. Тя беше едра, руса и богата жена, и имаше и датска кръв, беше вдовица на богат английски търговец, който търгувал с Флемингеланд и Нормандия с двата си кораба. Бе родила на Тайтр трима сина, които растяха и заприличваха на малки мъже – Тайт ги взимаше със себе си на лов и на работа, поправяше ги, когато говореха на английски, стреляше по мишени заедно с тях, с лъковете, които им беше подарил, яздаше с тях и проявяваше такова търпение, каквото гест не бе и подозирал, че притежава. Особено мил му беше най-малкият, само на 8 години, който даваше признаци, че може да стане самотник, за разлика от другите двама. Момчето се казваше Олав, но го наричаха братчето, докато не настигна батковците си. На 10 и 12 стана по-силен от тях и от тогава отново се наричаше Олав. Случи се онова лято, мирното лято, когато датският крал Кнут се ожени за английската кралица Ема и подпечата неразрушим съюз между две могъщи кралства, отпразнуван и благословен на три езика във всички английски църкви, включително и в Йорвик. Един ден Тайтр попита Гест, защо Гуендолин няма повече деца. Сигурно ще има, отвърна Гест. Тайтър обясни, че го дразни фактът, че не са се появили повече деца, щяло да му бъде по-лесно да се успокои, ако имаха деца. Гест повтори това, което беше казал, и попита Тайтр дали наистина иска да остане в Англия за винаги. Да, отвърна той, но все пак го дразнеше, че Гуендолин няма повече деца. Няколко месеца по-късно и каза, че синът Йолав, Всъщност е негов син, на Тайтр, и че иска тя да го потвърди. Какво имаш предвид? Попита тя. Кажи му, че аз съм негов баща, обясни Тайтр нетърпеливо, но няма да е вярно, той няма да го знае. Аз съм тук от почти две години и може и да съм идвал и преди баща му да умре. Гуендолин заяви, че никога не е чувала за подобно нещо, но Тайтр отсече, че е мислил дълго, преди да вземе това решение, и че няма друг изход. Освен това, момчето прилича на мен повече от братята си, така че би могло да бъде вярно. А ти няма да имаш повече деца. Гуендолин обясни, че не може да приеме това. Хората ще ли да си помислят, че е изневерявала на съпруга си, търговец с двата кораба, а тя не е. Тайтр бе очаквал от нея нещо подобно и каза, че е нейн мъж и ще защитава честа й докато живее с нея, искал и да й предложи брак, да се оженят, тогава никой нямало да се осмели да удумва тях или синовете им. Иначе просто щял да се върне в Исландия, защото нямало смисъл да остава в Англия, щом дори няма син тук. Тогава Гуендолин се предаде. Но така и не каза нищо на Олаф. Една седмица по-късно Тайтр изгуби търпение и го стори сам. Ти си мой син, каза той и се вгледа в момчето. Олав се поусмихна, погледна нагоре към него и каза, че отдавна го е знаел. Тогава Тайт толкова се разчувства, че трябваше да скрие лице и да благодари на Бога. Същия ден той помоли Гест да поиска за". него ръката на Гуендолин, тъй като тя била вдовица и имала право сама да вземе решението, трябвало грижливо да изброи всичките богатства, които Тайтър събрал през годините с Хелге, и които щял да вземе със себе си в брака и в крайна сметка щели да се паднат на Олав, техния общ син. Тайтр щял да стане и настойник на другите две момчета. Гуендолин каза да. В Англия наистина се бе възцарил мир. И хората започваха да го вярват, да свикват с него и да му се наслаждават, дори имаше такива, които твърдяха, че един датски крал е по-способен да се справи с страната, отколкото някой истински англосаксонец. Освен това, крал Кнут спазил много от високопарните си обещания пред църквата, витана и народа. Възстановил манастирите, църквите и градовете, раздал привилегии и земя. Издал закони и направил богати много от хората, които преди тънали в нищета. Погрижил се да се отърве от остатъците от приближените на Адалрот, за да постави на местата им свои хора, но не само датчани а и много от предишните си противници, оказал им такова доверие и чест, че да ти се завие свят. Но ето, че внезапно реши да наложи данък, подобен на Данегелда, правото на който северните морски крале си извоювали в недалечното минало, въведе го с желязна ръка. Цели 72 000 пунда сребро трябвало да събере страната. Освен допълнителните 11 000, с които трябвало да се раздели упоритото население на Лондон. Всичко това – Доведе до бунтове и протести, докато не дойде денят, в който той използва цялата сума, за да освободи войската си и освободи страната от тази шайка недисциплинирани вандали. Още първото лято той върна по-голямата част от флота си обратно в Дания. Толкова велик бе мирът. Архиепископът на Кантербери Лейфинг бе изпратен в Рим, за да издейства на Кнут благословията на папата, а Вулвстан бе повишен в най-близък съветник на краля. Вулфстан отново настоя, Гест да остане с него. Но Гест отново отказа, той бе приключил с главатарите и властта, дори и с онези страни на въпроса, които бяха благословени от църквата. Той разказа на архиепископа за престоя си на дървотов Ашингтън за бягството, както го наричаше, което бе успяло да го върне в Йорк, където Ярла Трано или късно щеше да го намери, защото Ярла Трано или късно щеше да го намери. Няма нищо лошо в това да си от хората на Ярла, каза Вулфстан. Гест не беше толкова сигурен, просто не намираше начин да се махне. Но имаше едно нещо, което много искаше да обсъди с архиепископа, преди да се разделят, когато корабите бяха започнали отново да пътуват между страните. Му бе хрумнало да напише писмо на стария си приятел, отец Кнут от Нидарос, и много искаше подписа на Вулфстан да присъства в писмото, за да впечатли датския духовник. Танали бе учил в Англия и познаваше Вулфстан и по име и по лице от престоя им фели. Архиепископът заяви, че би се радвал. Гест бе подправил писмото с известни фрази от многото разговори с Кнут, разказваше накратко за похода в Англия, за младия мир и най-вече за новите си приятели от английската църква. Писмото тръгна с един норвежки търговски кораб, който отплава от Гримсбер през един тих ден в началото на есента. Гест сам бе яздил до там заедно с Тайтр и малки Олав и тържествено бе предал писмото на капитана, бе го сложил в дървено ковчеже, беше заплатил подобаващо, за да бъде то отнесено отвъд морето и предадено на адресата само на него. Но докато стояха на плажа и гледаха как моряците изтегляха кораба по огледално спокойното море, Гест усети, че идеята да изпрати това писмо вероятно не идваше само от спомените за стар приятел в Нидарос, а и от мъжа, стоящ до него от Тайтър, който заради случая бе взел със себе си лъка, който бе издялкал Фургдал и който като по чудо бе станал баща на син, защото Гест също имаше син в северна Норвегия. Или имаше двама сина, ако бе разбрал Айвинд правилно, и не се чувстваше толкова спокоен в Англия, като Тайтр. Тайтр си бе намерил дом за първи път и бе открил мястото си в нещо като онази топлина, която Гест помнеше от Йорва, но тя бе временна и нетрайна, като детството. Беше се случило още нещо след завръщането му от Ашингтън. Раната в рамото му почти се беше затворила. Морето е голямо, каза Олаф. Да, отвърна Гест и погледна Тайтр. То свършва ли някога? Морето е пътят, който води към всички места, каза големият мъж с широка усмивка. Можеш ли да плуваш? Попита Олав, който говореше същия исландски като баща си. Тайте разроши косата му и го попита дали не е луд, смъкна си дрехите и се затича по безкрайно дългия плаш, за да се остави вълните да го погълнат. Стояха и гледаха след него. Сега ще изчезне, каза Олаф. Не, отвърна Гест и внезапно си спомни, че Тайтр бе казал веднъж, че не може да плува. Това бе основанието му да не избяга, когато превзеха Агденес с Хелгис Кюласон. Гест се замисли отново, защо не го бе разпитал по-подробно за ножа, който клепярн му беше дал. Дали само Клепярн го беше накарал да го отърве от Гест, ако не успее да го изкара от страната. Или и собственият му род, Торстайн. Хелга стояха зад тази заповед, за да защитят себе си и тези, които щяха в бъдеще да живеят в Био, стояха и видяха Тайтър да се появява отново. Олав погледна гест триумфиращо и заяви, че когато порасне, ще си купи кораб, ще прекуси морето и ще завоюва Исландия заедно с баща си. Гест отвърна, че това е добра идея, така им се падало на исландците. Мирът на Кнут. Бележка на преводача. Да бъде светлина. Бележка на преводача. Датски пари данък, налаган от викингите на завладени английски територии. Бележка на преводача стара мерна единица за тегло между 350 и 500 град. Баелка! Гест! Като окончателно доказателство за мира, Ерик отново се върна на север почти две години след първото си нападение на Тюрвик. Върна се със сина си Хокум и съпругата Гида, която през по-голямата част от изминалото време бе живяла в Нотингъм. Но този път, през този ветровит есенен ден, ярлат не пристигна триумфиращ, следваха го не повече от стотина души, изглеждаше преуморен, минаха повече от две седмици преди да се появи пред хората си. Бе се върнал, казваше, за да управлява Нортумбрия справедливо и великодушно а не да се превръща във втори Ерик, кървавата секира. Но първо искал да освободи тези от хората, които желаяли, за да могат да се върнат при бащината земя в Норвегия. Това всъщност бе възможност, от която можеха да се възползват, но на своя глава, защото страната бе обединена от нов крал, който надали щеше да им предложи добри условия. Въпреки всичко Ерик щял да им предостави толкова кораби, отколкото имат нужда, и нямало да притиска никого. Тези, които изберат да останат, ще ли да имат пълната му подкрепа и помощ, за да си уредят достоен живот в новата страна. По време на тази първа среща с хората си, Ярлът дори не спомена най-наболелия за хората въпрос. Дали сега не е моментът вместо това да събере нова войска, щом гърбът му бе подсигурен и имаше всичките пари на света, за да си възвърне Норвегия. Но не, Ерик се държеше сякаш проблемът, не съществуваше или сякаш този олав Харалдсон бе само рояк мухи, които щяха да се разлетят от едно махване на нетърпелива ръка. Именно по тази причина повече от половината му хора избраха да останат с него. Ерик им даде земя и пари, снабди останалите с общо 18 кораба, които през онази пролет един по един отплаваха от хъмбър, докато самият той още повече се задълбочаваше в плановете си да посети Рим, защото проблемите които отново започваха да се очертават на север, с несигурните граници с Шотландия и непредсказуемия крал Малкълм, бяха неразделна част от мира. Онази зима гест не продума на ярла. Той се държеше на страна от замъка и от свитата, а ярлът се държеше на страна от манастира и църквата и изглежда бе забравил за гест. Но някъде в средата на лятото пристигна един норвежки търговски кораб, натоварен с кожи, стъкло и месингови съдове. Капитанът слезе на брега, потърси църквата на Светата Троица, където съобщи, че има писмо за архиепископа. Но Вулфстан беше на посещение при краля, така че капитанът бе отведен при Ярла. Малко след това трима мъже дойдоха в манастира и отведоха Гест и Обан. Ярлът искал да говори с тях. Двамата бяха заведени в същата зала, в която Ярлът бе приел разгромените си врагове в началото на войната. Гест от тогава не бе стъпвал вътре. И отново започна да се чуди защо не се беше махнал, защото сега отново се вледени, щом видя очите на Ярла, които завладяха неговите собствени. Ярлът бе сам, посивяла, почти побеляла бе късата му коса, бе все така гъвкав, но и тялото, и движенията му бяха отслабнали и загробели. Е, какви ги върши малкият исландец? Попита той направо. Гест забеляза, че му липсваше един зъб и леко фъфляше, което му придаваше по-добродушен вид. Пише, отвърна Гест. Значи можеш да пишеш. Да, вече мога. Гест забеляза малко дървено ковчеже с отворен капак, което стоеше на масивното писалище, бе негово. През това време ярлат замислено кимна. Пристигна едно писмо продължи той. За архиепископа. Но Дак каза, че е за теб. Можеш ли да ми го преведеш? Гест се приближи с няколко крачки, извади пергамента от съндъчето и го разгъна. В началото не можа да сдържи радостта си, но после при вида на добре познатия почерк на отец Кнут дойдоха и сълзите, ученият и мъдър датчанин имаше толкова крив и детински почерк, латинският му също не беше нищо особено, но чрез него той разказваше за топлите ветрове, които най-сетне успели да донесат лятото и в северната пустиня. Те дошли заедно с новия крал Олаф Харалдсон, който се оказал истински последовател на мисионерското дело на Олаф Трюгвасон. Отец Кнут можел да чете проповеди, където и когато си искал, скоро щял да се премести в нова и доста по-голяма църква, строяща се на мястото на старата, освен това, сърцето му било преизпълнено от радост. Ако можел Бог да види писмото на Гест, сълзи препълвали полуслепите очи на Отеца. Не само, че Гест бил жив, но и станал приятел на самия Вулфстан. Следваше заплетено и много дълго изложение на една от мечтите на Кнут да стане служител на архиепископа в Кантарабург. А защо не и Фьорвик, Бремен бе забравен. Монолог, който до такава степен отекчи Ярла че той се намеси и попита Гест дали наистина бе прочел написаното в писмото, а не нещо друго. Да, отвърна Гест. Нямам ти доверие, каза Ярлът и погледна Обан, който стоеше там и трепереше от страх. Май и от придворния ми свещеник няма голяма полза. Изтичай и доведи Гримкил. Обан излезе и се върна заедно с абата на манастира. Ярлат го поздрави и помоли и него да преведе писмото. Гримкъл разказа същото като гест. Ярлат му благодари и го отпрати. После седна на мястото си. Бе започнало да се свечерява. Гест и Обан стояха кротко и гледаха Ярла, който с кръсти ръце и спъна крака и даде вид, че се кани да заспива. Пълноводни ли са реките по това време? Попита той внезапно. Гест отговори, че нивото им е доста високо. Доста валя напоследък, добави той. Значи скоро ще пристигне подарък за града, каза Ерик. От гида? Той кимна по посока на ковчежето и пергамента и даде знак на Гест, че може да го вземе и да се маха. Подаръкът беше орган. И не беше само от гида, а и от вулфстан. Пристигна в две плоскодънни лодки. И бе разтоварен и монтиран в църквата на светата троица под зоркия надзор на един раздразнителен ирландски монах, който бе служил като органист фруен през целия си. Съзнателен живот и също бе подарък от херцога на Нормандия, брат на кралица Ема. Ставаше въпрос за едно приказно чудо, което бавно, но сигурно се явяваше пред зяпналите жители на Нортумбрия. Органистът се казваше Дафит но се представяше с монашеското си име Клеменс и първия ден, когато той вдигна гъвкавите си пръсти и те литнаха като гълъбови крила по клавишите. Сладостна тръпка премина през хилядите слушатели вътре и около празнично украсената църква. Това въжеше в особено голяма степен за гест, който преживя нов срив, защото Бог го бе дарил с двама сина в Норвегия, но и с един толкова прекрасен живот тук, от другата страна на непреодолимото море. Тайтр също се разчувства, както си стоеше там, с лице, обърнато към ниските сиви облаци и ръка, облегната на рамото на девет годишния си син. Но Ярлат отново залови Гест, след като бе изтърпял още половин година отеглен в замъка си. Един бог знаеше с какво се бе занимавал там. Първото бе да благодари на Гест за всички съвети, които му бе дал, особено за това как да подсигури мира. Гест го погледна неразбиращо. Старата ти болест ли се обажда отново? Попита Ярлът. Човек не може да бъде на две места едновременно, промърмори Гест объркано. Така е, отвърна Ярлът. Но нали можеш да си буден и да спиш едновременно? Освен това, забравяш това, което не ти изнася. Гест усети смразяващо безпокойство и погледна надолу към дребното си тяло. Къде е Идрик Стреона? Попита той внезапно. Няма да говорим за това сега, каза ярлат. Имаше нещо друго, което исках да обсъдим. Ти си го убил? Гест проумя това. Ти си го убил с меча, който му подари тук, Фюрвик. Случило се в Лондон миналата коледа. Набучил си главата му на кол и освен това си заповядал да обезглавят 40 от най-верните му мъже. Да, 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 каза Ярлът, сякаш тази тема отдавна бе изчерпана. Той искаше мнението на Гест за един спор между Метоха и един от предишните му ураженосци, който нападнал една от монахините, докато помагала на сирачетата в Юрвик. Може ли Гест да му помогне? Гест поклати глава. Гримкел се оплакал от името на игуменката с досадна настойчивост, говорил на дълго и на широко за понятие като сигурност и неприкосновеност. И то не само за служителите на църквата, но и за всички хора, бедни и богати, както и за отговорността, която тежала на всеки главатар, който искал да бъде помнен като справедлив. Ерик бил предложил да убие мъжа, но абатът отказал, настоявал за справедливост и законност. А грешникът, момче, едва навършило 20 години, родено в тъмните гори, в жестоката родина на Ярла, изобщо не разбирал какво е направил и как трябва да се държи, точно като толкова много други в тази група диваци, които не можеха да проумеят, че войната е свършила. Самият проблем не бил за Ярла нищо ново. Новото било, че пострадалият не желал да се възползва от правото си на отмъщение. Освен това, Ярлът бе страшно ядосан на Гримкел. Този учен и упорит духовник, идващ от собствената му страна, който не успявал да му обясни нещата. Вбесявало го, че той гледал само на труфените и високопарни доводи и освен това бил спечелил гида на своя страна. Ти какво мислиш? Ярлът попита Гест. Сам го бе потърсил в скрипториума, където Гест бе заед да пренася една от молитвите на Вулфстан върху дървен триптих, който сам бе разбовал. Но Гест бе все така разсеян. В Норвегия 15 години цареше мир, каза той. По време на цялото ти управление владе. Гримкел иска същото тук сигурност, че хората са в безопасност на улицата. Това е всичко. Ерик погледна триптиха, кимна и заяви, че този отговор не му е много от помощ. Така отвърна гест. Но мисля, че знаеш какво трябва да се направи, без аз да ти го казвам. И все пак ще дойдеш с нас сутре, в думите на Ярла отекна заплаха. Това е заповед. Същата вечер гест обиколи града и се огледа, искаше да разбере дали го познава или се бе привързал към него сякаш щеше да го. Напуска нещо, което не бе сторил в Био, за разлика от Нидарос и Хов също хи дебю, а на следващата сутрин тръгна, както му бе заповядано. Яви се пред Даг Вестайнсон, който бе свикал цялата свита и потегли заедно с тях. Пътуваха дълго време. Ярлат яздаше на чело. Стигнаха голямо стопанство в покрайнините на Таткастър, където преди почти 4 години бяха приели капитулацията на Ухтрет. Тук Ярлат отведе коня си под един внушителен бук, прехвърли едно въже през един от клоните и върза в края му примка. Тя се поклащаше до главата му, докато произнасяше реч пред хората си. Бил ги довел тук, за да не ги види или чуе някой и за да им спести позора, макар и да го заслужават, защото сред тях имало един, който нападнал му на хиня Фюрвик, а норвежкият закон ясно постановява, че който насили жена, ще трябва да заплати пълно обещетение, а в най-лошия случай да бъде прогонен и обявен извън закона. Ярлът спомена и няколко други злодеяния, извършени от мъже, които седяха и го слушаха. Напомни им наказанията според закона и приключи с това, че вече не се намират в Англия, една чужда страна, която трябва да завоюват, изгорят и ограбят, а в Норвегия, в собствената си родина. След това спря и попита дали някой не желая да каже нещо в своя защита. Но никой не се обади. Ярлът повтори въпроса си и отново подчерта факта, че вече не са в Англия, а в Норвегия. Тогава някакъв глас попита защо е окачил въжето. Ерик вдигна глава и погледна нагоре, сякаш за да открие на къде води, през короната и горе сред облаците, после отново се обърна към хората и се усмихна. Ще виси тук. По време на цялото пътуване Ярлът не размени и една дума с гест но ето, че на следващия ден дойде в скрипториума отново и го помоли да го последва навън, за да приеме един подарък вместо Гримкил. Той не може ли сам да го приеме? Попита Гест. Не! Гест излезе навън и видя двама от слугите на Ярла да стоят до една красива количка на четири колела. Тя бе покрита със светло-зелено сукно, което напомняше на копринено мека трева и върху него стоеше нисък, Съндък от черно дърво с златен обков. По сигнал на Ярла Гест пристъпи и го отвори. Видя някаква огромна книга. Отвори и прочете Библия Сакра, написано с по-красив почерк, дори от този на Вулфстан. Толкова красив, че бе невъзможно да принадлежи на тази земя. Това е книга, каза Ярлат. Виждам това, отвърна Гест. И е написана в клани. Ярлат кимна. Гест разлистваше страниците. Къде я намери? Ерик го погледна с досада. Платих 200 пунда сребро за нея. В Кантарабург. Принадлежала е на един манастир в Бургундия. Гест му благодари от името на своя манастир, ням поразен, през цялото време си представяше за червените очи на отец Кнут. Как ли би реагирал неговият приятел в тази ситуация? Сигурно просто би умрял. Гест затвори съндъка, сложи ръце на него, пое си въздух и усети нещо топло в стомаха си. Е, Ярлът се опита да го събуди. Онова писмо, което Гест бил получил от приятеля си отец Кнут в Нидарос, там пишело за някаква църква, построена на мястото на старата. Да, и Гест знае ли какво ще ли да правят с камбаната, която на времето бил подарил на отец Кнут? Гест се усмихна. Ярлат сведе поглед, поиска да знае дали Гест може да напише още едно писмо, щял сам да се погрижи то да стигне в Норвегия, интересувало го дали неговата камбана звъняла в църква, построена от новия крал, който планирал да покръсти един езически народ, народа на Ярла, норвежкия народ. Гест каза, че ще пише, отвори отново капака на съндъчето, погледна изящната корица, повдигна това чудо и разгледа първата буква, най-простият и най-чистият от всички знаци – дървото. ин принципи от среви – Деос Цайлум е Гест не видя нито Ерик, нито Хокум, нито Гида преди коледната проповед, когато всички бяха седнали в църквата и слушаха музиката на органа, Вулфстън също беше там. После обаче ярлът отново изчезна, но този път не в собствените си скривалища, а извън Нортумбрия и не се появи отново, докато не посрещнаха лятото в Англия за пети път. Тогава един ден разбраха, че крал Харалд Датски, по-големият брат на Кнут, бе мъртъв и че Кнут бе отишъл там с цел да покори и родината си, така че да може спокойно да се нарече най могъщият владетел на моретата и земята. Междувременно Ерик и Торкил високи управляваха като негови наместници. Хоконигида скоро се върнаха в Юрвик. И гида започна да се отекчава. Синът ти се занимаваше с управлението и справедливостта в страната, сега бе времето да учи под вещото ръководство на Торкил. Гида обаче скучаеше. И ето, че една вечер Гест я срещна по пътя за Рипон, където Тайтр преди година си бе купил земя и се бе устроил заедно с Гуендолин, сина си и двамата доведени сина. Тя стоеше там в цялата си смайваща красота и черния белек на шията. Придружавана бе само от една едра придворна дама и един човек охрана. Разхождаха се пеша в горещините. Доста странно съвпадение, защото гест правеше същото, бе излязъл, за да събира специални растения, от които да прави черно мастило. В началото ги да изглеждаше изненадана да го види, сякаш съвсем бе забравила за него, но и е хрумна, че той би могъл да я забавлява. Оказа се обаче, че иска да говори за загубата на брат си, крал Харалд за църквата в Рускилде и за Хедебю. А за Гест това не беше добре, понеже беше виждал датските градове и знаеше, че колкото и да бяха хубави, бяха само бледи сенки в сравнение с английските и че едно пътуване от там, откъдето идваш, до там, където си, променя и двете места и кара човека да копнее, независимо къде е. Освен това, само преди две седмици бе получил второто си писмо от Нидарос и отец Кнут бе написал, че камбаната на Ярла действително звъни в камбанарията на новата църква, но не бе споменал нищо за това, което гест всъщност най-много искаше да знае, как върви животът в едно стопанство сред фьордите на Хологаланд. Така че Нагида каза строго, че не трябва нито да се оплаква, нито да копне, да, замине, а да благодари за това, което има тук, в Англия. Ако не иска да се подиграе с Бога. Тя се изненада, вдигна рамене и го погледна ядосано. Вървяха един до друг, но Гида се движеше по пътя, а гест по земята отстрани на десетина крачки разстояние, а малко зад тях бяха запахтяната дама и пазачът, който изглеждаше сякаш без заспал, както си ходеше. Гида дълго време не продума, за да се опита да забрави обидата или да накара Гест да съжалява. Но той бе обикновен поданик, можеше ли да му се обижда, така че тя му подвикна да се приближи и да върви до нея, за да не й се налага да крещи. Не, отвърна Гест. Ги да спря и впи поглед в него, докато той не се засрами и не сведе глава. Послушай я. Тя се обърна към придворната си дама и пазача, каза им да погледнат на север, а през това време се наведе и целу на гест по бузата, после забърза напред. Той се затича да я настигне, искаше да види дали се е изчервила, дали целувката бе такава, с каквато една жена дарява мъж, или бе по-скоро израз на нежността на една майка към разтревожено дете, но не видя червенина, само далечна усмивка и продължи пъти си разочарован. След малко ги да отново заговори този път за съпруга си, Ярла. Гест събра смелост и каза, че се страхува от него. Тя отметна глава и заяви, че Ерик бил единственият човек, когато познавала, който се променял. Човек си мислял, че го познава, но внезапно той ставал съвсем друг. Преди е харесвало, защото знаела, че винаги може да му се довери, но сега това я плашило. Освен това, той бил спрял да се променя в един доста деликатен момент, сякаш бил достигнал края на пътя си. «Нали е доволен тук, в Нординбраланд?» – каза Гест. Гида спря и дълго го гледа смаяна. «Не можеш ли да им кажеш отново да се обърнат?» – подразния е той. Мина време, преди тя да схване какво има предвид. «Обърнете се!» – извика, наведе се и отново го целуна по бузата. Но това е за последно. Сега искам да ме придружаваш по време на тези разходки и да ми разкажеш какво знаеш. Ти си умно дете, как можах да те забравя? Наистина, как бе могла? От този момент нататък Гест мислеше само за кожата й и за тънките й пръсти, за вената, която се виждаше на китката й и за една луничка, която проблясваше над лявото й око, за косата й, която приличаше на изкрящ черен пламък, Мислеше за нея ден и нощ, докато пишеше, докато спеше, докато се хранеше и докато се молеше. Но по-късно същото лято тя отправи към него гореща молба, формулирана като доста ясна заповед. Той трябвало да отиде заедно с Ярла в Шотландия. Шотландия. Гест бе поразен. Какво ще прави там? По това време Ярлат се бе завърнал от престоя си в Лондон като наместник на Кнут и бе довел със себе си цяла войска от датчани англосаксонци и келти. Отново имаше проблеми с крал Малкъм. Нова война, каза Гест. Няма да издържа. Гида се разсмя. А Гест се ужаси, защото това искане се оказа поводът за всичките им срещи напоследък. То разруши връзката им и го ядоса. Освен това, Ярлат няма да ме иска със себе си. Напротив, той дори не разговаря с мен. Е, да, какво да правя тогава? Само ти си знаеш. Ти каза, че Ярлът е доволен в Нордин Браланд. Значи трябва да направиш каквото можеш, за да я запази. Този разговор се проведе в овощната градина на манастира, която преди една година бе поверена на гест и за която той се грижеше със същото усърдие, с което изписваше свещените букви върху скъпи кожи. След като ги да си тръгна, той се заразхожда сред позлатените от есента дървета. Мислейки за странните й думи, които му тежаха повече от всичко останало и които сега придобиха твърде много значение, защото тази градина бе приближила Гест най-много до зелените оазиси на Юрсалаланд, плодородното островче в Пясъчното море на пустинята, които познаваше от разказите на загиналия Ейнар. Гест бе стигнал края на пътя си, целта на странстванията си, едно място, на което искаше да остане. Приключилата война в Англия се бе превърнала в негова война. Това превръщаше и мира в негова работа. Думите на Гида бяха предупреждение, че всичко би могло отново да изчезне, ако не е готов да го защити. Още същата вечер Гест се представи на Ярла, който го остави първо да помръзне малко навън на студа, преди да го приеме радушно. Ярлът бил изненадан да го види, така каза. После добави, че исландецът се бил смалил още повече през това лято. Но когато се настаниха и прислугата бе отпратена, Ярлат заговори със същите интересни изрази, както онази вечер, когато се срещнаха в Таткастър преди толкова много време, когато Гест му разказа за раната си, как отмъщението го бежи госало. Ярлат изглеждаше безгрижен, спокоен и ведър, разпита Гест за мнението му по всички въпроси, свързани с заплахата от север формулира хитри въпроси, които гест или парираше, или биваше поставен на място от тях, старата игра бе започнала наново. Този път обаче гест бе заинтересован, почти ентусиазиран, и Ярлът се усмихна, но се стегне и кимна, когато гест го попита дали помни речта си пред бесилото в Таткастър, когато бе подсигурил мира с думи, а не с оръжие. Това бяха моите собствени хора отвърна Ярлът сериозно. А Малкъл ме враг? Не, каза Гест. Той е враг на англичаните. Но сега това е нашата страна. Като Норвегия ли? Попита Гест. Не, призна Ярлът, след като помисли. По-скоро като турба сребро. Голяма турба. Гест си замълча. Ярлът също. После стана, и каза, че Гест поне може да дойде с тях на север и да носи със себе си тази вяра, в силата на думите, поне за пореден път ще могат да получат отговор на въпроса дали носи нещастие или е подарък свише. Това последното го каза с крива усмивка. Гест се направи, че не е доловил иронията, не че имаше избор, и добави, че при всички случаи иска да вземе със себе си приятеля си Тайтр. Стрелецът, Попита Ярлат, който само бе чувал за Тайтр от Даги Хокун. Да, отвърна Гест. Защо? Защото му имам доверие. Защо? Гест му разказа за бягството от Исландия и за пътуването по море за първите месеци в Норвегия и за ножа, който Тайтр не бе използвал и по-късно бе дарил на Гест като кръщелен подарък. Ярлат обмисли чутото и вече не бе толкова уверен. Говори се, че оцелва всичко, което поиска, каза той. Да, отвърна гест с усмивка. Говори се, че би могъл да свали и луната от небето, ако ярлат не го бе забранил. Ярлът обича луната и затова тя още е там. Ерик се усмихна въпросително. Това ли казват хората тук за мен, че обичам луната и я защитавам? Да, отвърна гест. Ерик опита вкуса на странното изказване, но бързо размисли и сумтя. Що за глупости? Зимата дойде заедно с Студа. Беше се задържал и малко сняг, когато тръгнаха на север, представляваха такава сила, че Ярлат смяташе, че ще могат да разчитат на сътрудничеството на крал Малкъм. Двамата главатари си бяха разменили пратеници и бяха стигнали до договорката да се срещнат в Бамбург южно от свещения остров Линдисфарн. Но все пак мястото се намираше доста далеч на юг от река Туит, т.е. в район, който Ерик все още контролираше. Но докато яздеха през Берниция, бяха пресрещнати от нови пратеници на крал Малкълм, които предадоха въпроса – дали мястото на срещата не би могло да бъде изместено на север от река Туит, например в Кархам, където предишната година се бе състояло голямо сражение – т.е. в район, който Малкълм контролираше. Не, каза Ярлът. Ще се срещнем в Бамбург. Той погледна вестоносците и ги попита как се казват и дали сред тях има главатари. Един млад мъж с тъмно сини рисунки по цялата лява страна на лицето пристъпи напред. Представи се, обясни от кой род, е и се поклони. Ерик отвърна на поздрава и го помоли да се обърне към войската му, да ги преброи, и да запомни това число. После извика при себе си Вестайнсун, който му подаде същия меч, който ярлат на времето бе подарил на Идрик Стреона, а после го бе убил. Ерик го подаде на младия мъж, който го изтегли и замръзна така, вгледан в блестящата стомана. «Предай, че това е подарък от мен за крал Малкъм, каза ярлат, «и той може да го задържи, независимо от това дали ще постигнем съгласие или не. Това е знак за приятелство. А сега искам да се върнеш и да кажеш, че ще го чакаме след два дни в Бамбург, а моят син тук, той се обърна към Хокун, ще тръгне с вас и ще е заложник на Малкълм от момента, в който стъпи на южния бряг на река Туит, до мига, в който я пресече отново на път за дома. Гест седеше до Тайтр, точно зад Ярла, и в този момент погледна Хокун и забеляза, че тези думи му дойдоха като гръм от ясно небе. Помисли си дали гида не го бе изпратила, за да предотврати именно това. Но преди да се опомни, наследникът на Ярла се бе изправил пред шотландския вестоносец, бе се поклонил и потеглил заедно с него на север. Крал Малкъл не дойде на срещата в Бамбург след два дни. Вместо него пристигна същият вестоносец, но без Хокун и съобщи, че шотландският крал щял да закъснее с два три дни, времето било ужасно и реките преливали. Предай му, че може да събере колкото хора иска, каза Ярлат. Предай му да вземе със себе си достатъчно хора, че да се чувства в безопасност. Само тогава ще знам, че и не е в безопасност. Пет дни по-късно шотландската армия бе обградила града. Защото Ерик не се бе установил в замъка, който се издигаше на едно възвишение до морето и лесно можеше да се отбранява, а в центъра на бедното градче, жителите на което бяха избягали панически. Самият Малкълм пристигна с охрана от 20 на души, трима съветници, пленително красива жена, един монах и малко момченце, което седеше на седлото пред него. До краля яздаше Хокун, жив и здрав. Малкълм, мъж на годините на Ерик, с къса корава брада и облечен в тъмни кожи, слезе от коня поздрави, слагайки ръка до сърцето си и, сочайки монаха и жената, каза, че това са дъщеря му Беток и нейният мъж, Кринан, който бил абат на Дънкилт. Малкото момче било техен син, Дънкан. Самият аз нямам синове, продължи той. Дънкан е мой наследник – ние ще говорим за границите на неговата Шотландия. Ерик се поклони. Малкълм се обърна към свитата си, каза и нещо, което гест не разбра. Жената, момчето и охраната си тръгнаха и останаха само абатът и съветниците и Хокун. Ярлът ги въведе, изнесоха напитки. Първата част на вечерта премина в обсъждане на битката при Кархам, в която бяха загинали много норвежци разбраха се за начина по който бе протекла и Малкълм заяви, че от този момент нататък границата между двете кралства трябвало да минава по река Туит, нещо, на което Ярлът не отговори. Той използваше по-неясни изрази, говореше за две велики кралства, които трябвало да постигнат разбирателство, за Шотландия, северните брегове, на която постоянно били жертва на размирици, защото ярловете от Оркнейските острови безчинствали, както си искали. Затова кралят имал интерес да си подсигури стабилен мир на юг, сигурно ще ли да се договорят. Стига да изтеглиш войските си, каза Ерик. Мина известно време, преди Малкълм да разбере какво има предвид, но Ярлът го повтори няколко пъти с такова търпение. Сякаш говореше на малко дете. Малко след полунощ той се облегна на масата и посочи Дак, който по време на целия разговор бе дремал до вратата. Това е моят съгражданин Дагве Стайнсун, началник на свитата ми и мой брат. След два дни той ще тръгне с войската си към Туит, защото от този момент нататък той ще е господар на Берниция. Той ще иска да види тази граница. Малкълн кимна и заяви, че още същата нощ ще изтегли хората си. Имало едно селце на южния бряг на Туит, което се казвало Норхам. Там имало мост където ще ли да чакат Дак след три дни. Той хвърли с поглед на зет си, а бата Кринан, който кимна незабележимо. Ерик се изправи. Стиснаха си ръцете. Малкълм се приготви да си тръгва, но Ерик го спря и го попита дали ще иска да вземе със себе си Хокун, докато стигнат реката. Малкълм погледна отново Абата, който този път поклати глава и каза Монера Цапионт Хуминеско е деоское. Изречение, което Гест не преведе, докато не напуснаха града. Тогава Ярлат го погледна замислено и попита какво означавало подаръците пречат и на хората, и на боговете. Дали има предвид земята, която му дадох, или пък това, което той ми е дал, мир и сина ми обратно. Не зная, отвърна Гест. Ерик остави по-голямата част от войската на Дак и тръгна на юг. Само с 80 души, сред тях и Хокун. Гест и Тайтр също. Гест си помисли, че е станал свидетел на чудо. Но времето се бе влушило още повече и насред снежната буря внезапно чуха викове и видяха Хокун да маха. Баща му бе паднал от коня. Ярлът наистина лежеше там, в калта, а снегът се лепеше по косата и брадата му. Вдигнете ме! Прошепна той. Вдигнете ме! Те го вдигнаха, увиха го във вълнени одеяла и го качиха на коня. Но той нямаше сили да седи и се наложи да го вържат. Така седя и се клатушка като парцалена кукла, докато на зазоряване на другия ден не пристигнаха в дарам. Хокун конфискува едно стопанство и настани баща си. Той не можеше да говори, не искаше нито да яде, нито да пие, трепереше, като човек на смъртен одър. Кокун накара стопанина да извика лекар, но иначе да си трая, че са там, за да не се случи така, че ярлът да умре, преди Даг да затвърди примирието. През следващите дни той бе неотлъчно до баща си, докато тайта ръководеше охраната, а гест и домакина тичаха напред-назад с топла вода, напитки, молитви, дърва а бащата и синът за първи път говориха за това, което никога преди не се бе споменавало – за Норвегия. Хокум повтори обичайното, че прословутата му клетва пред крал Олаф не била важна, защото го били принудили да я каже. Ярлат обаче каза, че не е трябвало да дава никакви клетви, дори по принуда. Аз нямаше да направя така. Това била разликата между него и Хокун и Кнут, тримата мъже, които държали съдбата на Норвегия в ръцете си. Ярлът би спазил дадената дума, независимо от всичко, докато Хокун би е престъпил, защото според него била дадена необмислено насила, а Кнут той правил само това, което било необходимо, за това именно той, а не ярловете на ладеж тял да освободи Норвегия, такъв бил животът. Гест не можеше да разчете реакцията на младия мъж, защото Хокум вече не бе млад мъж. Той приличаше на баща си в разцвета на силите. Когато Гест стоеше изправен пред тях унази пролет Владе, когато Рюнолф бе убит. И внезапно му хрумна, че може би именно това бе причината, че така и не се бе махнал от тази свита. Той стоеше и чакаше отмъщението несъзнателно. Защото, както самият Ярл бе казвал няколко пъти, Отмъщението бе нещо толкова внедрено в тях и хитро, че се изплъзваше на всяка мисъл. Гест забеляза, че на Ерик му липсваше един зъб, може би два, отново се успокои и от тук нататък стана отново предан слуга на заповедите на прекрасната Гида. Самата тя обаче не беше повикана. И единствено по този въпрос Ярлат изглеждаше несигурен, както в онази тишина, след битката при Рингмара. Сякаш искаше да защити себе си и сина си. Страх ли те от смъртта? Попита Хокун. Не. И бащата и понечи да седне. Той прогони с поглед домакина, впи поглед в сина си и каза: Да, страхувам се, сега ме е страх. После погледна гест. Но онзи мъж там, извика той, той винаги се страхува, макар и да няма от какво. Последва дълго мълчание, последвано от нещо, което можеше да се приеме като последните му думи. Ако Кнут е недоволен от това примирие, ти трябва да го защитиш, но кажи, че аз съм го уредил, а не ти, аз, не ти или Дак, обещай ми. Хокун обеща. Гест забеляза с типичната за малкия човек завист, че отново бе невидим. Помисли си, че ето това е мъж, който щеше да умре. И да изостави жена като гида, мъж, който не бе познал Бога, а мислеше за границата между две страни, която правеше Неговата собствена страна по-малка и който полагаше всички усилия от мъщението да бъде погребано заедно със самия Него, нещо, което и гест отдавна трябваше да направи. Но ярлат не умря. Той остана налегло в дарам повече от месец докато Дак Вестайнсун не приключи делата си по границата на север и не се върна. По това време снегът в страната бе започнал да се топи през грешния сезон, нещо типично за Англия. Ярлат седеше посивял и състарен, но с триумфираща усмивка на една кожа пред къщата на Припек под слабото слънце. Трябваше само да си почина малко, каза той на Дак, който веднага скочи от коня, и се затича към него, Ерик го хвана за ръката и смъка се изправи. Виж, здрав съм като бик. Три дни по-късно се върнаха в Юрвик, където Ярлът бе предаден на грижите на съпругата си и изчезна от погледите на хората. Видяха го отново чак през лятото. Изглеждаше изненадващо бодър. Отдалеч. Но ако се приближеше, човек забелязваше, че погледът му приличаше на мътна вода. Освен това, вече не го интересуваше управлението, синът му и Дак се грижаха за това, поне за нещата, които Гримкел не успяваше да свърши. Единствено следеше за новини от родината, разпитваше търговците, свещениците и скалдовете, които идваха в Юрвик, за да го почитат с подаръци и молитви. Той ги приемаше и изслушваше търпеливо, питаше за новия господар и им позволяваше да го възхваляват, но отхвърляше всякакви намеци за нова война. Ерик Ярл бе решил. Сега щеше да остане там, където беше, на север и на юг бе мирно, а един умен воин се бие за мир. И не си мислете, че това е нещо, което казвам, защото съм устарял, викаше той. През онова лято само една новина успя да го разстрои поклонението на Кнут Фрим. Навсякъде бе разгласено, че крал Кнут щял да се представи пред папа Бенедикт Фрумаборг. Това накара Ярла да свие умруци и да ги отпусне, после погледна надолу към тялото, което вече отказваше да го слуша. Наистина няма бог, мърмореше той отново и отново. Всичко това Гест научи от Гримкел, който с загрижена физиономия каза, че Гест бил единственият който можел да вразуми ярла. Той поиска ли да ме види? Попита Гест. Не, отвърна Гримкъл. Тогава няма да ида, каза Гест, който през последната половин година не бе виждал гида. Тайнствената му задача в Шотландия бе изпълнена от невидима ръка, която не изискваше нито признание, нито внимание. Но на следващия ден абатът се върна. Този път са заповеди от Ярла. Гест Отида в двореца, допуснаха го при Ярла, но самият той се изненада да го види. Ти пък какво искаш? Гримкел каза, че си искал да говориш с мен. Ярлът бе застанал до прозореца. Сега седна. Не каза той. Гест понечи да си тръгне, но без прян. Гримкел се страхува, че ще изгуби от влиянието си, когато аз остарея и умра. Сигурно иска да ме вразумиш. Гест кимна, но не каза нищо. «Така ли ще си мълчиш?» попита Ярлат. «Да», отвърна гест. Ярлат го погледна спокойно. «Не съм нито болен, нито здрав», каза той. «Или и двете неща едновременно, а нищо не се променя». «Точно като при теб». После явно се сети за нещо, защото размаха кокалестите си пръсти. «Ела тук», Гест бе принуден да се съблече и да му покаже раната си. Но тя почти е заздравяла. Изненада се ярлат. Гест призна. Обан ли те излекува? Гест каза, че не знае, но Обан се бе занимавал с раната, откакто двамата се познаваха. Бе му предписвал билки, чудеса, така че щом. Сега заздравявала бавно като дете, което пораства, Нищо чудно да е било заради царящите ръце на Обан. Но той няма да може да направи нищо за мен, промърмори Ерик. Повече от година се мутае тук и не е направил нищо. Когато го питам, ми казва, че било, защото не съм се бил оставил в ръцете на Бог. Гест навлече ризата си и отново се приготви да тръгва. Мисля, че е защото се страхува, каза той. Ръцете му се разтреперват и мислите му се объркват. Веднага, щом те види. Глупости трябва да се държиш с него, както се държиш с гида или с дак, продължи Гест. Покажи малко уважение. Ярлат и Сунтя. Имаш ли да кажеш още нещо? Не, отвърна Гест. Пристигна тържествено питане от страна на Кнут, дали племенникът му би искал да се присъедини към него. В Румаборг ли щяха да ходят или да подготвят нападение над Швеция или Норвегия. И Ярлат остави сина си да замине. Без да възрази, само го прегърна и му даде скъпи подаръци, благодари му и го похвали за работата в Нординбраланд и при крал Малкълм. Сега можеш да забравиш всичко, което съм ти казвал, и сам да си бъдеш господар. Но преди да си тръгне, Хокун дойде в овощната градина и попита Гест дали иска да дойде с него, бе се научил да цени исландеца. Не, отвърна Гест. Защо не? Не знам, призна Гест. Хокун обмисли думите му. Привързан ли си към баща ми? Попита той. Да, отвърна Гест. Хокун отново се умълча. Той никога няма да стигне Ромаборг, нали? Никой от нас няма да иде там, но не съм сигурен дали защото е болен или защото не иска. Вероятно и двете. Баща ти е странен. Човек. Прилича на мен. Седяха на зида около вошната градина, клатеха си краката и слушаха жуженето на първите боболечки. Над цъфналите дървета се виждаха градът и кръстът на върха на църквата на Светата Троица. Беше пролет, топла пролет на вечер. Гест се сети за нещо. Ще нападнете ли Норвегия? Ще прогоните ли крал Олав? Попита той. Да, отвърна окон и в този момент приличаше на баща си повече от всякога. Парадирането вече бе изчезнало, киченето, лъскавите оръжия и златните пръстени, достоинството се забелязваше в очите му. Да, отвърна той, сякаш да разсее всяко съмнение. Гест каза: Имам един приятел в Нидарос, той е свещеник от хората на крал Олав. През цялото време, откакто съм тук, той ми е пратил три писма, но нищо през последните две години. Ще има ли някакво значение, ако те помоля да го защитите, ако е живде, той е добър човек? Хокум каза, че ще направи каквото може. Аз го помня, възкликна той. Те се спогледаха и се усмихнаха. После Хокун попита дали Гест знае какво е станало с ножа на Один, който бе дал на онзи Торгрим, с когото бяха говорили една нощ в източна Англия. И Гест му разказа как бил намерил Гайрмунд и един от другите исландци мъртви на полето до Ашингтън, но не и Торгрим. А миналата година получих това. Каза той и извади една парцелива кърпа за глава, която на времето майка им бе изтъкала за ослаук, сега Гест я носеше на кожената кришка, където на времето бе висял ножът. Един исландски търговец си я донесе. Каза също, че Ослаук е получила ножа и се чувствала добре в Скагафьорд. Но имала молба към мен. Била откупила място на един кораб за най-големия си син. Той е на 15, трябвало да замине за Норвегия и да си изпроси място в свитата на крал Олав. И него ли трябва да защитавам? Хокун го прекъсна със строгия глас на баща си. Не, отвърна Гест. Майка му иска да го изпрати в Норвегия. Момчето иска да дойде тук, да се помоли в църквата, която. Кнут и Ема построиха в Ашингтън, да види мястото, където е загинал баща му. Гест обаче премълча нещо. Ослаок му бе пратила също така един сребърен бокал, вероятно за да го убеди окончателно колко е добре. Трябваше да бъде един вид триумф но Гест повече се разстрой и изглеждаше невзрачно, ненужно и безпомощно парченце от исландските съкровища, което бледнееше пред света, в който самият той живееше. А какво иска? попита Хокун. Иска да го отведа до Ашингтън, а след това да го скрие от Кнут и Ерик и да му помогна да се прехвърли в Норвегия при крал Олав. Хокун отново се намръщи. И ще го направиш ли? Не, отвърна Гест иначе нямаше да ти го разкажа. Усмихна се. Попитах баща ти и той се ядоса и ми заповяда, щом момчето се появи, да го накарам да остане, ако се наложи дори да го затворя. А това би ли го сторил? Не! Нищо няма да правя. И баща ти го знае. Хокун кимна замислено. Слънцето бе на път да залезе зад гърбовете им и две сенки се издигаха бавно на стената на манастира от среща, една голяма и една малка, за хладня. Те скочиха от стената и минаха през градината. Там бе още по-студено. Хокун поиска да каже нещо. Мислиш ли, че има значение, че ме викат точно сега? Попита той и загледан в ябълковите цветчета, които леко се стелеха по влажната трева и в безшумното поточе, което се виеше през древните корени на дърветата. Гест каза, че не разбира въпроса, а Хокун не можа да го обясни. Сбогуваха се. Гест получи турбичка с златни монети и сечени фьорвик, лика на крал Кнут от едната страна и изгарваните на Ландидан от другата, Рекс Англорум. Освен това, бе посъветван да стои при Ярла, да не го напуска, каквото и да се случи. Защото разбирам, че вие никога няма да се разделите. Но щом Хокун си тръгна, на гест му хрумна една идея. Защото да, наистина той живееше в един завършен свят, който не искаше да напуска, но не бе съвсем така и за това гест прекара остатъка от деня, правейки водно колело от стари щайги за плодове, Мушна една права пръчка в дупката в средата и подпря двата и края в пролуката между двата камъка, които бе довлякал и закопал от двете страни на поточето в градината. Колелото стана почти същото като онова, което баща му бе направил на времето, само малко по-голямо, въртеше се по-бавно, защото това поточе бе по-спокойно. Гест се зачуди защо не го бе направил по-рано, понеже се оказа, че имаше същото успокоително въздействие върху него, како предишното, и му хрумна, че някой ден Гида щеше да дойде и да попита какво е, и може би да се замисли дали не би могло да се използва за нещо. А Гест щеше да отговори. Не, но е красиво, и тя щеше да се съгласи. През следващите няколко дни той ма изтореше пейка, ниска, за да не му висят краката, докато седи и гледа колелото и слуша ромолящия глас на Йорва. Вярно, че цяло море го делеше от детството му, водното колело и шумоленето на овошките. Това бяха двата му свята на едно място, но ги да не дойде. И това го притесняваше, сякаш не искаше да си признае, че е бил просто инструмент за тази загадъчна жена, която бе събрала в себе си другите две жени, които бе обичал Ингебьорг и Оса, но в едно повише същество, заедно с нещо уникално и свое. Колелото се въртеше ден и нощ, а тя не идваше, дори не дойде да провери дали са озрели ябълките, както в миналите години. Гест обаче отново работеше, а този, който работи, е неуморим и безсмъртен. Той започна да резбова, през времето, когато не пишеше, първо направи прекрасна облегалка за пейката, със същите мотиви като по органа в църквата на Светата Троица. След това свали една от дъските от едната страна на водното колело и когато свърши с нея, забеляза, че се бе превърнала в жива змия, която направи погледа и мислите му още по-далечни. Обан дойде и похвали колелото и змията, седна на пейката му и каза, че сега гест вероятно разбирал защо било толкова важно да останат в Йорк. Обан не беше гида, но поне бе казал това, което трябваше да се каже. Агида нямаше да го направи, когато моментът настъпи. Но в съзнанието на Гест бе започнал да се промъква още един въпрос. Стар въпрос, свързан с страха му от това, че няма нищо вечно, ставаше въпрос за онова, за което бяха говорили с Ярла още при първата им среща за закона на човешкото сърце. Можеше ли Ярлът, макар да беше вече стар и задоволен, действително да не изпитва нуждата да си отмъсти на новия норвежки крал. И да си възвърне родината. Бяха ли мирът и спокойствието тук само иллюзия? И когато един следобед Гримкел дойде и съобщи, че Ерик искал да говори с него, Гест отиде право в двореца, за да получи най-накрая отговор, как успяваш да потиснеш в себе си желанието за мъст. И Ярлът щеше най-вероятно да отговори. С помощта на желязна воля, после щеше да се поусмихне и да добави, че Кнут и Хокун щяха все пак да превземат страната. По този начин би постъпил един мъдър човек, за да получи и двете – отмъщение и чест, задето бе спазил обещанието си, за разлика от един глупав човек, който би останал с празни ръце. Но ярлат не му даде възможност да подхване темата. Той бе полегнал върху меко кожено кресло. Искаше да говорят само за мирните преговори с Шотландия. Настояваше Гест да разбере колко е важно да запомни всичко дума по дума и най-вече това, че Ярлат, а не Хокун бе уредил всичко. Гест се подразни от старомодното и съвсем ненужно упорство на Ярла преди един вледеняващ зимен полак да го накара да се почувства разгадан, следен, знаеше ли Ярлат с какво се бе занимавал в манастира? Гест промърмори, че си спомня всичко, но Ярлат не се успокои. Преди да чуе всичко, първо Гест го разказа със свои думи, после повтори думите на Ярла, наблегна на ролята на Хокун като нищо не подозиращ заложник, едва ли не предаден от собствения си баща. Гест попита. Значи Кнут не е приел примирието? Не, отвърна Ярлат, вече по-спокоен. Гледа на него като на предателство. Да, каза Ярлат и затвори очи в знак, че аудиенцията бе приключила. Гест се прибра с ново безпокойство, прие като тайнствен знак най-вече факта, че не бе помислил за Гида през цялото време, докато се бе намирал в двореца, толкова близо до нея, че вероятно просто бе трябвало да отвори една врата, за да. Отново настъпи лято, по-горещо и потискащо от когато и да било. Гида излезе на разходка в града заедно с свитата си, така че Гест да може да я наблюдава от разстояние. За разлика от съпруга и върху нея времето не бе оставило никакви следи, освен може би малка гушка, която потреперваше на силното слънце, но и тя беше красива като всичко в нея, тя си оставаше небесно създание на земята. Започнаха да пристигат кораби и търговци, защото Юрвик процъфтяваше в този мир. Дойде новият архиепископ, посрещнат бе тържествено в замака, после разгледа манастира, възхити се на водното колело, и се наслади на музиката в църквата на Светата Троица. И когато онзи след обед, гест докара първия товар с есени ябълки, той забеляза познат силует на чело на група ездачи, които тък му слизаха от конете си пред замъка. Тежка, голяма птица кацна на дървен кръст, който един от тях заби в земята. Това беше Митутин, а начело на хората бяха Ховарт и брат Моевинт, който се бе отървал от треската, но както всички останали, бе зачервен, потен и мръсен от дълъг път. Малкият исландец извика Ховард, вдигна го от каруцата и го прегърна, сякаш въобще не му се сърдеше заради предателството в Ашингтън, заради мъжа от дървото. И той, и брат му бяха облечени и въоръжени, като англосаксонски главатари, нито един от двамата не бе сив. «Идваме, за да се срещнем с Ярла», каза Айвинт, и показа някакъв свитък от пергамент. Но той не желая да ни приеме. Болен е, каза Гест и влезе пръв в замъка, където завари само Гримкел, който се потеше над някакво писмо и един самотен пазач, който спеше въгъла зад него. Не иска никой да го безпокои, каза абатът сърдито. Но Гест го подмина и завари Ярла да лежи на една маса и да шепне нещо на обан, който бе повикан, за да прегледа някаква бучка в гърлото на Ярла, която му пречеше да преглъща и да говори. Гест се приближи и съобщи кой е дошъл. Ярлът погледна тримата мъже, отпрати обан, каза и на Гест да се маха и да повика Гримкел, за да бъде свитъкът преведен от надежден човек. Който не може да пише, не трябва и да чете, заяви той на Гест с двусмислена злоба. Криеща се в шепота му. Гест изтича отново навън при ездачите, които бяха легнали на тревата да си починат. Ховард бе отворил турбата си и бе извадил храна. Той каза на Гест да седне и му каза, че бе прекарал две години в Норвегия в Хов. Гест усети, че трепери, докато слушаше думите на приятеля си за живота в стопанството до Мьорс, където старият Инголф бе остарял още повече но продължавал да управлява царството си с кисела главатарска физиономия на пук на Семунд, макар и двамата да бяха верни на крал Олаф. Споменай си на Науса, който вече бе на 7 години и вече не го наричали малкия роб, а малкия коняр, можел и все пак да стане наследник, ако се справил с двамата синове на Рамвайк, която се била върнала в къщи след 4 години в Хологаланд. Гест не посмя да разпитва повече за оса и сина дали растял нормално или щял да стане джудже, притесняваше го определението малкие. Нито пък попита за Санди, очите му изкряха и ховард се засмя и каза, че би могъл да разказва още. Стига Гест да му се примоли, той обичал да вижда малкия исландец на колене. Гест го помоли. И Ховард го попита колебливо, дали знае, че Ингебьорг има не едно, а две стопанства. И гест си представи двете стопанства в полите на планината, нали сам бе участвал в строежи на моста между тях, когато тя бе решила да ги обедини и да прогони скръпта по съпруга си. Само че сега иска отново да ги раздели, каза Ховард. Да даде едното на сина си гране, който ще се жени за момиченцето, което си спасил в Хавглам. Стайнун да, по-голямата Гест Кимна. Да, каза Ховард. А по-малката е обещала на един от хората на Хорек, не знам на кого. Той се усмихна вяло. Друго, попита Гест. Второто стопанство иска да даде на най-малкия си син, който се казва Торгист. Той ще наследи половината от всичко, което има, макар че баща му така и не се е появил повече. Иначе можеше той да управлява там, представяш ли си, дори да не го е заслужил. Гест успя да се усмихне през мъглата пред очите си и понечи да избърше пота от челото си. Ето, че всичко го споходи на куп, двата свята, които не можеха да се слеят, дори и в мислите му, но вече не беше горещо като в сауна, пота бе изсъхнала и покриваше кожата му като слана. Очите му бяха забелязали нещо, още когато кръвният му брат бе показал неподправената си радост да го види отново. Сега Ховард напъха храната обратно в турбата, без да я е докоснал, хвана кръста на Митотин, така че птицата размаха криле стреснато и го закрепи отзад на седлото си. Тогава Гест забеляза, че и другите не си бяха почивали или яли, а стояха на штрек и точно в този момент по каменния мост се зададоха Айвинд и другите двама, които дотичаха и бързо се метнаха по конете. Гест поиска да знае защо, задъха се, искаше да извика, че няма нужда, че ярлът е болен, стар и така или иначе скоро щеше да умре, но не издаде и звук, искаше да каже за сволдер, да каже, че разбира всичко и го бе предвидил, очаквал да попита дали изпълняват заповедите на краля или на Инголф, когато Ховард подкара бунтуващия се кон и на сбогуване каза, че корабът им е в Хъмбър, и че ще се връщат в Норвегия. Завинаги ще пратя на оса поздрави от теб. Гест не можеше да мръдне. Ховард спря коня. Независимо какво ще се случи, извика той. Искам да знаеш, че ти разказах истината днес, защото съм ти приятел. После пришпори коня си и последва останалите. Гест чу собствения си пищящ глас, който заглуши птичите песни, звука от копитата на конете и колите на търговците, слънчевата светлина и кръвта в собствените му вени. Ти си убил Онунт. Ховард спря рязко, обърна се и го погледна спокойно. Защо? Извика гест на тази невероятна картина. И защо не ми каза? Кръвният му брат се усмихна бегло. Тичай, каза той. Тичай, малки исландецо. В следващия момент групата бе изчезнала. Гест стоеше и се оглеждаше, без да вижда нищо. Градът отново се движеше, както в миналото, преди да дойде мирът. И най-сетне се затича, остави каруцата и се върна в манастира, където намери замисления обан да пие вино в сянката до стената. Убиха ярла. Монахът нищо не разбра, дори когато гест повтори думите си и влезе вътре в килията си питайки се дали иска да живее или не, както обикновено, без да получи отговор. Но ръцете му събираха багажа, това беше отговорът, те търсеха оръжие, прибраха сребърната чаша от ослалк, кесията с злато от хукун, сребърната змия, с която Опин Юнтер не се бе разделял, ножа от тайтр и любимата книга. После излезе отново и откри обан, лицето му се бе отпуснало, Отворената му уста го умоляваше да каже, че не беше вярно. Но си беше. Ние сме виновни, извика Обан. Дак ще ни убие. Не е прекъсна го гест. Само мен. Обан хвърли поглед на водното колело, сгърчи се, но отново подскочи и придоби същото изражение, като на дървото в Ашингтън. Трябва да се махнем, извика той. Трябва. Не, прекъсна го гест, отново неумолим. Дак знае, че ти нямаш нищо общо. Той никога няма да те нарани. Особено ако не тръгнеш с мен. Той целуна на бързо приятеля си по двете страни, не обърна внимание на последвалите вайкания на ирландски и напусна града. Отправи се към Рипон и намери Тайтр и синовете му да одират един елен и четиримата рогаеха заради жегата. Още щом го видя, Тайтре разбра, че Дагвестайнсун ще преобърне всичко, за да открие убиеца на Ярла и ще превърне убийството на Тронт Баула в детска лодурия. Големият мъж се изправи и затърка ръцете си, погледът му обходи каменния зид около стопанството, пасището и конюшнята, където 11 кубили и един жребец лежаха и преживяха в сянката на един бук, Гуендолин, която мъкнеше две ведра с вода от кладенеца, но ги захвърли веднага, щом забеляза, че Тайтри изглеждаше по същия начин, както когато бе решил да замине за Исландия. Не, извика тя, стовари се на една пейка и скри лицето си в ръце, докато Тайтър бавно взе решението и с безразличен тон съобщи, че трябва да помогне на гест да напусне страната. Гуендулин скочи и извика, че в такъв случай ще трябва да вземе със себе си сина си Олаф предложението хвърли Тайтр в нови размисли. Той погледна момчето, което стоеше до него и беше само на 12 години. Не можеше да се реши, ако го вземеше и двамата щяха да се върнат и Гуендолин го знаеше. Той влезе и си стегна багажа, излезе навън и я видя да стои с тримата си синове, като непревземаема крепост. Тайтр каза, че двете момчета трябваше да заведат коня на гест в полето, и да се отърват от него, като го хвърлят в някое блато кимна към Олав, който веднага щастлив се метна на седлото. Потеглиха, без да се обърнат повече. И тримата мълчаха. Никой не продума, докато не се стъмни. Тайтри и Гест лежаха от двете страни на огъня и слушаха равното дишане на Олав и шумоленето на листата над главите им. Тайтр попита къде отиват, в Исландия ли? Гест не знаеше. Нали в мечтите му присъстваха тези две места, Санди и Йорва, и двете жени, Ингебьорг и Оса, които бяха обвити в мъгла от болезнена носталгия и бяха съществували толкова дълго, че се бяха превърнали в едно. Ще яздим на север, каза той тихо. Към Катанес. Оркнейските острови. Тай бе доволен, той харесваше Шотландия, там имаше планини, хълмове и нищо друго. Освен това, имаше приятел норвежец в Дъмбъртън Рок, когато бе срещнал при Клонтарв. Гест попита къде се намира Дъмбъртън на западния бряг към Ирландско море, поиска и да знае дали този негов приятел има кораб, който да им продаде. Тайтр не беше сигурен, но вероятно имал, защото бил главатар. Но от това нещата много не се изясниха, дори когато Гест се опита да обясни какво се бе случило в Йорвик и защо. Ти си търпелив човек, каза Гест, когато приятелят му не настоя. Тайтре каза, че не разбира за какво става въпрос, но сега трябвало да спят, за да стане Гест същия като преди. Но Гест не беше както преди на сутринта, нито след това в нощния мрак бе видяло пожерената Йорва и сега искаше да стоят на страна от пътищата, така че пътуването през Страт Клейт се проточи. На следващия ден конят на Олав си счупи крака той трябваше да седне зад гест, след това и конят на Тайтр се нарани и едрият мъж трябваше да продължи пеша. Спяха винаги на открито, а малкото пъти, когато трябваше да разпитат за пътя, Тайтр говореше. Гест бе онемял, мълчеше и наблюдаваше как баща и син се смеят и играят, будното русо момче, което наистина приличаше на баща си, и се изморяваше. Но след няколко часа сън, се ободряваше и тичаше по ливадите като зайче. Лятото наближаваше своя край, когато най-сетне стояха на брега на Клайд и виждаха пред себе си Дамбартън Рок от другата страна на изкрящия фьорд, който се бе врязал в дивия западен бряг на Шотландия. Още веднъж гест си помисли, че бе стигнал края на пътя си. Той погледна Тайтър, който изглеждаше спокоен, както когато пресичаха Исландия. А Тайтър отвърна на погледа му с усмивка – защото Клайд течеше пред тях тих и блестящ, две да ги се пресичаха до залеза, а реката приличаше на онази, която Гест не бе успял да пресече в Исландия на времето. Тайтър свали оръжията и багажа си, протегна се и каза «Ще поплувам, чакайте ме тук». На следващата сутрин се върна с на лодчица, без платна и само с две гребла и на Гест му се стори, че нещо не беше наред. Но Тайтър не каза нищо, освен това, че щон Гест не говореше и той нямаше какво да каже, а дори не знаеше къде отиват и не му харесваше. Но Гест не се впечатли. Гледаше лодката и отказваше да се качи. Тайтър седна на пясъка и се заеда оглежда фиорда, призна си, че не бе говорил с приятеля си, но пък бе срещнал няколко исландци и те му казали, че ярлат на Нордин Браланд бил убит тайно, а сега цялата страна била вдигната на крак да намери убийците. Това ли е всичко? Попита Гест. Да, отвърна Тайтр. После призна, че е откраднал лодката, така че най-добре би било веднага да се махнат оттам. Потеглиха напред, но завиха на север, още в първия ръкав на фьорда. Това бе решение на Тайтр. Мушнаха се покрай високите сини планини, а в края срещнаха един стар рибар, който оправяше мрежите си на един плосък сал. Рибарят говореше само езика на Обан, така че им отне доста време, преди да разберат, че от другата страна на планината, при следващия фьорд, имало църква, там живеел свещеник, с когото можели да разговарят. Старецът хвърли притеснен поглед на старата им лодка и за всеки случай се обърна нагоре към небето, за да провери времето преди да посочи към планината. Гест му даде една златна монета, подари му и лодката, и тримата отново тръгнаха пеша. Заваля. Трябваше да прекарат нощта в планината. Тогава Тайтр забеляза, че Гест стискаше нещо, притискаше нещо до гърдите си, сякаш държеше бебе или се превиваше от страшни болки. Какво е това? попита той. Гест погледна надолу, после отново вдигна поглед. Книга отвърна той. Библия? Не! Каква книга тогава? Моята книга? Аз съм я написал. Тук е всичко, което съм видял. Тайта се замисли. Всичко? Да, каза Гест и отпусна ръце, отвори книгата и остави погледа си да се плъзне по почерка. Проследи всяка линия надолу по пергамента, Почеркът му бе завършен, чист и блестящ, като този на Вулфстан, още по-чист дори. После затвори отново книгата и продължи да я люлее. Мислех си, че помня всичко, каза той, но не е така. Имам дупка в главата, заспивам, сънувам и забравям, но сега всичко е тук и не може да изчезне. Никога. Тайтър скърши няколко съчки и ги хвърли в огъня. Помоли Гест да му даде книгата. Гест му я подаде. Тайтря хвана, премерия прелистия, взря се в буквите и остана така, чакайки Гест да каже нещо. Гест мълчеше. «Пише ли нещо за мен?» попита Тайтр накрая. Гест се усмихна. «Не обичам морето», каза той. «Не харесвам тази гора, не харесвам тази страна, аз съм». Той вдигна ръка от тук. Тайтр хлопна книгата сърдито и я хвърли през огъня. Гест я сграбчи и отново я притисна към гърдите си. След малко Тайтр попита дали скоро ще спят. Мислял по-добре, когато бил с затворени очи, а вече имал много замислене. Гест каза, че е време да спят. На другия ден слязоха в фьорда с църквата. Гест говори дълго със свещеника, сякаш нямаше нищо за криене или бе дошъл в един дом, където искаше да остане. Говориха толкова дълго, че Тайтр стана нетърпелив. «Къде отиваме?» – попита той. Ейнхелга каза гест, за да може и свещеникът да го разбере, защото никога няма да стигна до Катанес или Оркнейските острови. И Тайтр отново заяви, че гест не прилича на себе си. Същата вечер отново стана въпрос за книгата. «Пише ли за лъка?» – попита той. Който направихме в Оркдал. Да, отвърна Гест и усети някакво облегчение, че така и не бе разпитал приятеля си за ножа. Много? Как така? Толкова дълго мислих за това, докато пишех, че стана много дълго. Тайтр се залюля, и Гест разбра, че дойде времето за въпроса, който бе обмислял целия ден. Пише ли за Олаф? Да, каза Гест. Пише, че е твой син. Тайтр скри лице в ръце. И остана така дълго време, преди да вдигна отново погледа и да се усмихне. Тази книга ми харесва. Пренощуваха в дома на свещеника. На другия ден ги откараха в края на фьорда, откъдето продължиха пеша на север по настояване на Тайт. Той искаше да стигнат Катанес, после Исландия. Трябваше да се прибърат от дома. Но гест отказа. Ние нямаме дом, ами Норвегия. Нали имаш двама синове там, Гест спря и се разкрещя. Не разбираш ли, че убийството на Ярла беше отмъщение? Че отмъщението е навсякъде и няма край? Ярлът го знаеше. Затова даде на крал Малкълм това, което бе искал, и използва собствения си син за заложник, за да го защити. Сега отнесе отмъщението със себе в гроба. И аз трябва да го взема на Йона. Защото Дак ще ме намери независимо къде съм, а не трябва да ме намери в Норвегия, където живеят синовете ми. Не трябва да ме намери, не трябва. Аз съм отровен, Тайтр, аз съм болен и сея зараза. Така е откакто баща ми, баща ми. Той рухна, а Тайтр го гледаше безмълвен. Накрая се предаде. Добре тогава, каза той и добави я досано, но само заради книгата. Пресякоха още една планина на запад и слязоха в нов фьорд, който Тайтр преплува, за да открадне друга лодка. Следващата планина им отне още три дни, понеже Гест вече не можеше да върви и се наложи Тайтр да го носи, докато синът му тичеше с уражията. Когато морето най-сетне се появи пред тях под гонещите се облаци, Гест бе толкова изтощен, че се наложи Тайтър да вземе нещата в собствените си ръце. Той отиде в най-близкото стопанство с златото на гест и каза, че иска да купи кораб, колкото и да му струва. Освен това, помоли стопанина да му опише пътят до Йона. Същата нощ отплаваха, минаха островите и навлязоха в Ирландско море, пласкани от лек бриз. В началото валеше, после спря, за да започне отново, толкова променливо беше времето, което оплиташе всички сезони в това кралство на водата и вятъра. И Олаф, и Гест спяха, когато рано сутринта Тайтър със сигурна ръка вкара лодката в едно бяло заливче на северния бряг на Йона, единственото място на земята, което се намираше в рая. Той завърза лодката и се качи до манастира, където монасите тъкмо бяха приключили сутринната литургия и изкара навън на мократа трева абата, който го гледаше с зачервени очи. Откъде идваш, братко? Попита абатът, изплашен от стиснатите зъби и свитите и умруци на едрия мъж. Един монах, който разбираше езика му, бе извикан и Тайтр обясни защо бе дошъл и ги заведе до лодката, в която Тайтр и Олав продължаваха да спят. Това са синовете ми, каза той и посочи двамата. Сякаш показваше някакво чудо. За кой от двамата говориш? попита монахът. Този, каза Тайтр и повдигна гест заедно с одеялото и кожената завивка и го остави на тревата. Можете ли да се погрижите за него? Той е само дете, но всъщност е светец и никога няма да ви причини нищо лошо. Абатът и монахът се спогледаха, абатът кимна. Тайтрим благодари и понечи да им даде остатъка от златото, но му бе отказано. После събра нещата на Гест, без оръжията, остави ги до него, мушна книгата в ръцете му, бутна лодката във водата и вдигна платната. Заобиколи носа и насочи лодката така, че да не види как абатът се изправи над Гест и завика нещо, не можа и да чуе думите му, само вятъра и морето. Тайтро отплава на юг, каман, Оттам се насочи към Ланкастър, продаде кораба, купи коне и тръгна със сина си обратно към Юрвик, единственото място, където бе сигурен, че гест ще го намери, ако някога промени решението си и му трябва помощ да се върне в Исландия или пък в Норвегия. Освен ако не успее да намери покой под някое дърво на остров Иона. В началото Бог сътвори небето и земята. Бележка на преводача остров, където се намира манастирът, чието ограбване от норвежки викинги през 793 година се счита за формалното начало на викингската епоха. Бележка на преводача Крал на англичаните Бележка на преводача